Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че ни подаряваш и днешния ден. Благодарим Ти, че ни събра на следобедна молитва. Молим Те, погледни милостиво към нас. Ние знаем, че Ти си тук посред нас. Ние не Те виждаме, но Ти си със Своя Дух. Молим Те да ни подариш благодат за служение. Молим Те, Господи, да ни приемеш такива, каквито сме грешници, защото Ти дойде за грешните. И помогни ни да се очистваме и да се доближаваме по-близко и по-близко до Теб. Отче святи и праведни, погледни ни през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и молим Те, благослови ни и помилвай ни, имаме нужда от Твоята сила, от Твоя Дух, изпрати Святия Си Дух върху нас. Ела, Души святи, и ръководи това събрание. Молим Те, изпълвай ни със сила. Молим Те, Души святи, в името на Исус, Утешителю, утешавай ни. Молим Те, насърчавай ни, изобличавай ни, изцерявай ни в името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Благослови и помилвай подобни събрания в този град и по целия свят, където се чете Божието Слово, където се принасят молитви. Ти си вездесъщ Дух, изпълва цялата Вселена. Благослови всички наши брати и сестри по лицето на целия свят. Молим Те за уния, в които не Те познават. Привличай ги към себе си, води ги под ножито на кръста, за да познаят истината и истината да ги направи свободни. Слава, чест и поклон на името Ти. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани, Души святи. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Може да седнете и да предложите песен. Thank you.
5-6-6. 5-6-6. Чудната река. А, 5-6-6. Oh,
Евангелие според Марка, глава 9, 2 част. Като излязоха оттам, минуваха през Галилея и той не искаше никой да узнае, защото учеше учениците и им казваше, че син човечески ще бъде предаден човешки ръце и ще го убият. И на третия ден след убиването ще възкръсне. Но те не разбираха тия думи и се бояха да го попитат. Дойдоха в Капернаум и когато той беше вкъщи, попита ги, за какво разсъждавахте по пътя помежду си. Те мълчаха, понеже с пътя бяха разговаряли помежду си кой е по-голям. И като седна, повика 12-те и им рече, който иска да бъде пръв, нека бъде най-последен от всички и на всички слуга. И като взе едно дете, изправи го посред тях, прегърна го и им рече, който приеме едно такова дете в мое име, мене приема. И който мене приема, приема не мене, а тогава, който ме е пратил. Тогава Йоан му отговори и рече, учителю, видяхме един човек, който в твое име изгонваше бесове и не върви след нас. И му запретихме, защото не ходи след нас. А Исус рече, не му запрещавайте, понеже никой, който извърши чудо в мое име, не ще може наскоро да ме злослови. Защото който не е против вас, той е за вас. И който ви напои с чаша вода в мое име, защото се Христове, истина ми казвам, няма да изгуби наградата. А който съблазни едного от тия малките, които вярват в мене, за него е по-добре, ако му надянат воденичен камък на шията и го хвърлят морето. И ако ти съблазнява ръката ти от сечия, по-добре е за тебе без ръка да влезе в живота, отколкото да имаш две ръца и да отидеш в геената, неугасимия огън, дето червеят им не умири и огънят не угасва. И ако те съблазнява ногата ти от сечия, по-добре е за тебе хром да влезеш в живота, отколкото да имаш две ръце и да бъдеш хвърлен гената в неугасимия огън, дето червеят им не умири и огънят не угасва. И ако те съблазнява окото ти, извади го, по-добре е за тебе с едно око да влезеш в Царството Божие, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в огнената гена. Тето червеят им не умира и огънят не угасва, защото всеки с огън ще се осоли и всяка жертва с сол ще се осоли. Добро нещо е солта, но ако солта стане безсолна, с какво ще я подправите? Имайте в себе си сол и мир, имайте помежду си. Амин. Исус минаваше през Галилея, но не искаше никой да узнае, че е там. Неговото учение беше нелегално, тайно. То е такова и днес. Аз продължавам да твърда, че и днес. Макар че има много църкви, хиляди деноминации, църкви, вероизповедания, истинските християни са в нелегално. Те са тайни. За тях знае само Бог. Той ги знае по име. И това, че един човек е папа, патриарх, митрополит, пастир, не значи, че е в неговата църква. Той може да е в неговата църква, може и да не е. Затова е важно ние къде се намираме. Белега е, че той лично трябва да ни познава и ние лично да го познаваме. Ако не познаваме Господа, каквито и проповеди да говорим, каквито и теории да развиваме, каквото и знание да знаем за Него, това още нищо не значи. Може да си професор по богословие и ето, аз имах един сън, че бех в Ада и Господ ми показа една огромна зала, като панаирна палата, натъпкани вътре с сенки, духове. И той, който ме води, ми казва, тук са затворени и чакат страшния съд. Оние, които са завършили семинари, духовни академия, богословски институти,
професори по богословие, но не са повярвали, че Исус Христос е възкръснал. Каква полза, че си завършил богословие и се препираш и казваш, може и да е възкръснал, па може и да не е възкръснал. Може да има такъв човек. И ето аз съм свидетел, като бехме в Израел, нашата екскурзоводка познаваше много добре Евангелието. Тя знаеше къде какво пише, къде е дошъл, на кой место Симон Киренеец е вземал кръста, там кой е станал, там какво било. Всичко това го знае. Но накрая, когато я попитахме, вярваш ли, че Исус си... А, не, той е вашия Месия. Ние си чакаме наш Мешиях. Има да го чакате вашия Мешиях. Ако не повярвате в Исус, че е Месията, няма да ви спаси това, че знаете Библията и Евангелието на Исус. Това не значи, че не трябва да четем Библията, че не трябва да знаем Библията, че не трябва да... Нали, ние знаем, че четахме тая... Четахме, пяхме тая песен за чудната река. Ами, реката тече през Божия храм. Коя е тая река? Ами, това е водата, живата вода на Господ Исус Христос. И така, важно е да знаеме дали Исус ни познава и дали ние го познаваме. Ако не го познаваме, трябва да се молиме, да викаме, да търсиме начин да го познаеме. Ели, трябва да стане едно нещо, което евангелският свят нарича ново рождение. Ако не се родим от вода и дух, няма да влезем в небесното царство. Трябва да имаме директна връзка със Святия Дух. Той трябва да ни изобличава. Първата му работа е да изобличи света за грях, за правда и за съдба. Но трябва и нас да изобличава. Когато ние отиваме в света, когато се отклоняваме от църквата, когато не искаме да влеземе в Божия храм, да пиеме от живата вода, ами отиваме там на рок-концерт или нещо друго. Не е моя работа, нали, да съда рока жи и така нататък, техна си работа. Но Святия Дух трябва да ни изобличава. Когато крадем, когато лъжеме, трябва да ни изобличава. Това не е твое, не го пипай. Не го пипай. Ако не ни изобличава, Писанието казва апостол Павел, че сме какви незаконно родени синове и дъщери. Кои са тия незаконно родени синове и дъщери? Които са в църквата, но не са новородени, не са се покаяли, никога не са имали общение със Святия Дух. А са теоретици на християнството. Трябва да имаме свидетелство. Аз сънувах сън, че президента на Сърбия ми казва, ти трябва да имаш свидетелство за спасението на душата ни. Имам такова свидетелство. Имам такова свидетелство в моя живот. Помням си часа, деня, когато Господ ме посети и аз от невярва човек или от номинален, има някакъв Бог, има някакъв Исус, извиках с цялата си сила, жив си Господи и слава да бъде Римето. Помня този момент и този час. И трябва да го помни. Исус им говори на учениците, че трябва да бъде предаден в човешки ръце, да бъде убит и на третия ден да възкръсне. Но те не разбираха тия думи. Как така може да възкръсне? Ма те са ученици, потомци на Мойсей. Те са потомци на Авраам, който знаеше, че Исак може Господ да го възкреси от мъртвите. И те им говореха за мъртвите. Но как? Защо се чудеха? Защото не знаеха, не разбираха как може един човек да възкръсне. Е, на нас сега не е лесно, защото го знаем. Но на тях не им беше лесно и се чудеха и не смееха да го попитат. И като ги попита в Капернаум, за какво се разправяхте по пътя, те мълчаха. Защо мълчаха? Защото разбраха, че това, което са правили, не е редно. Препираха се кой е по-голям. Кой от тях е по-велик и по-голям. И днеска тая препирня продължава. Петдесетните ли са по-големи, или православните, или баптистите са най-велики, или католиците са още по-велики. Продължава.
продължава, ние сме повече, защото имаме това, имаме онова, имаме такива дарби, инакви дарби и сме по-големи. А Исус не признава тая големина. Изобщо не я признава. Той иска от нас да бъдеме какви? Най-манички от всички, най-смирени. Това, което Бог най-много цени, е смирението. Смирение. Най-много цени е смирението. И още едно нещо, послушание. Да бъдем послушни на това слово. Не само да го говориме, да гърмиме, да проповядваме, а да не го изпълняваме. Да бъдем послушни на това слово. И какво им каза? Който от вас иска да бъде голем, трябва да стане на всички слуга. Слуга. И нека да е преведено служител. Т.е. да бъде митрополит, пастир, а той казва слуга. Да бъде на другите слуга. Той е големия. А другите може да са много големи, но ако не служат на другите, може би сте чели за свети Иоанн Кронштадтски. Какво е правил свети Иоанн Кронштадтски? Отива в църквата, сутринта, в 4 часа, моли се, докато дойде време за служба, църквата е пълна, почва да се моли, хората почват да викат, убият съм, прелюбодейка съм, изповядат се публично. И стават чудеса и знамения. И като си тръгва оттам, той, явно в църквата има бедни хора, свалят си обувките, свалят си някои дрехи, дава ги и се прибира бос. И се прибира бос у дома. И жена му отива и се оплаква в синода. Моля ви се, вразумете го. Ходи бос, идва бос. Раздава. Има един Томас Бекет, който е бил приятел на английския крал. И той го назначава за главен епископ. И когато става главен епископ, той почва да раздава на сиромасите, нарежда ги там на първия ред и им измива на всички краката. И се надига вой в църквата. Какъв е той епископ? Какъв е той? Ами такъв Исус казва да бъда слуга на всички, да им измия краката. И нали знаете, че в Божия църква си мият краката и аз си мия краката понекога и съм мил крака на хора и на мене са ми мили краката, когато съм отивал на гости на някои християни и са читали, че те трябва да ми измият краката и да се смират и аз читам, че трябва да се смира и има някаква сила в това смирение и в това желание да изпълним това, което Господ казва. И затова Йоанн Кръстител е бил с такова помазание, Йоанн Кронштадтски с такова помазание, изцелени хора от най-различни болести, на всяко събрание. И сега младите хора идват при мен и казват, брат Петър, как да получа дарба на изцеление? Еми, смири се де. Ами, моли се за мене Бог да ми даде смирение. И брат Куличев често казва, как Бог ще ти даде смирение, бе? Смири се, ти се смири. Ти трябва, Господ каза да се смири. Господ и дай ми смирение. Ма не може да ти даде Господ, ти се смири. Как да се смириш? Като не искаш да бъде твоята воля. Като не искаш. Ако четете житията на светиите, ще видите такива свети, които Господ ги употребял с голема сила, отчелници, които са отдели от църквата и когато дойде някой началник или управител, той се смирява пред него. Смирява се и се покорява. Ние, ако смееш, ще казвам, бе, гледай си работа, нямам работа, ти си атеист, антихрист, нямам с теб никаква работа. И така, трябва да станем слуги. И ето тук едно предупреждение, едно велико обещание за нас християните. Който приеме едно дете в Мое име, мене приема. И който мене приема,
Тук е преведено така, в другия превод е «приема оне, който ме е пратил». Но тук пише «не приема мене, а оне, който ме е пратил». Не знам, трябва да се види в гръцкия, да не сгрешим. Защо не приема мене? Приема и него, приема и оне, който го е пратил. И оне, който го е пратил, който напои некого с една чаша студена вода, няма да загуби наградата. И ето тук отново, той е дух, кой е по-голям, кой е по-велик, който муши хората постоянно, ти си по-велик, ти си по-духовен. Беше и върху апостолите. И он, любимия му ученик, духовния ученик, апостола на любовта му рече: «Учителю, видяхме един човек, който в твоя име изгона бесове и не върви след нас, и му запретихме». Запретихме го, защото той не върви с нас. Той не върви с нас. 83-4 година започнахме да се молиме за изцеление на болни и във Първа евангелска църква Петромир дойде обладан, крещеше, пищеше, една нос пада дома у нас с баща му и майка му. Казва: така ме реже дявола като с електрожен. Събрахме се там, молихме се и когато аз заповедах на злия дух да напусне тялото му, той замахна да ми удари пестика му мина по край носа. И аз се дръпнах така, и почнахме да се молиме. Спряхме, викам: какво става? От тука нещо излиза, стига до тука и ме задушава и не излиза. А ти какво правиш? Ами аз му казвам да си остане при мен. Продължихме да се молиме. Там клисара Димитър и Мария беха клисари, донесе Мария един зелен леген. И като се запени, и като почна да бълва една пяна и напълна един леген с пяна. И казва: ело тук имах, дясната страна имах някаква страхотна тежест, като камък. Нема я, изчезна. И веднага в някои евангелски църкви, неделя от амвоните, Конгрешанската църква се събирали да гонат бесове, да изгонат бесовете от себе си. Нямат право да гонат бесове. Нямаме право, бе. Защо, бе? Защото не следвате нас. Викаме майор Николов и казва: ние нямаме нищо против да се молите за изцеление на болни. Стига болните да оздравяват. Обаче, вашите братя, не от Конгрешанската църква, поискаха от Комитета по вероисповедание да забраним това събрание. И преди това обаче аз сънувах сън, че господин Цветков, главният специалист в комитета, го викат в една евангелска църква и му казват: това събрание да се забрани там. Защо? Защото нашите пасови ще се изнесат там и ще отидат там и не може да може да им събираме десятъка. Е, това не са го казали, да? И аз сънувам, че господин Цветков отива в Пето районно, между другото пък началник на Пето районно беше Никола Ангелов, с който сме учили в един клас. В един клас. И той се обажда в Държавна сигурност: забранете това събрание. Защо, бе, братя? Защо забранявате това събрание в Първа евангелска за молитви за изцеление на болни? И защото не следваме вас. Защото не следваме вас. Е, тоя дух продължава и сега. Отивате на изповед Православната църква и свещеника ви пита: ходил ли си да слушаш проповеди в Евангелска църква? Да, няма причастие.
Обещай пред Бога, че кръка ти няма да стъпи в Евангелска църква. Ако беше казал, ходил ли си в публичен дом, е, човешко е човек да се греши. Ама отишъл е в Евангелска църква да слуша Евангелска проповед и затова не му се дава Господна търпение. Защо? Защото не следва нас, бе, братя. Ма ти не следваш нас, бе. Ти трябва да си от нас. Ходил си в католическа... Ао, в католическа църква си ходил. Ао, чел си Тома Кемпински. Чел си за братята Уесли. Не може. Какво значи това? Същия дух. Същия дух 2000 години след нас. Да следва нас. И какво направиха? Забраниха тия молитвени събрани Първа Евангелска и хората, които плюха срещу нас и ни наричаха с брат Димитър мошеници, шарлатани, маняци, не знам какви там, разболяха се от рака и измряха, изтреби ги Господ. И аз се моля за тая Господи, аз им прощавам и те моля и ти да им простиш. Ти им прощаваш, но аз няма да им прощам. Ама те не знаят какво говорят и какво правят. Те знаят какво говорят и какво правят. И затова няма да им простя. Умреха, разболяха се от рак и замират. Забраниха събранието. Кой? Ето, същия той е дух. Не им забранявайте заповед, това е от Господ. Защото не може човек да извърши чудо в Божието име и след това да ме ругае или да ме похули. Не може, когато си видял човек изцелен от рак, когато си видял Петровир здрав, освободен, когато си видял Иван Томасян, обладан като гадаринеца, смирен, смислен, да говори свободен, не може в този момент да похулиш Исус. Не може. Защо? Защото Святия Дух е в теб и с теб и Той е там на това събрание. Той е там на това събрание. И това чудо не става от човеци. Запомнете го това. Павел Петров прави чудеса. А кой беше там? Американеца. Той прави чудеса. Като кажеш, така и всички падат. Не може никой да прави чудеса. Не може да изцеляваш тумори, раци и така нататък. Никой човек не може да го направи. Прави го Святия Божий Дух. Исус Христос казва за себе си, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Не с духа на Петър Велев, не с духа на Димитър Количев, не става с никой. Не с духа на Негово Светейшество, в името на Патриарх Неофит излез. Няма да излезе. Няма да излезне. Само в името на Исус и то чрез Святия Дух. И затова такъв човек не може да похоли, когато се намира в присъствието на Святия Дух, силата на Святия Дух върху него. Ние чахме тази песен. Бог е мой приятел, че ще те облее. Чудна благодат и тая, при тая благодат и тая радост ти не можеш да хулиш Святия Дух, защото Той е в теб и с теб. Защото който не е против вас, той е за вас. За вас. Разказвал съм ви този пример. Бехме на едно погребение. Там на една маса седехме след погребението. Нали това момиче, дедо му беше командир на партизански отряд. И на масата седеха десетина партизани. Някои от тях бяха генерали. Един беше началник на КАТ, другия беше генерал от армия. И той, който седеше от лявата ми страна, каза: аз съм атеист, но никога, никога не съм бил против християните. Никога. Защото знам, че християните са добри хора. Комунист, атеист. Но имам един въпрос към вас. Случи ми се на фронта, дойде при мен моя заместник командир и казва: тая нощ ще бъда убит.
Моля ти се, другарю генерал, да присъстваш на моето погребение и да утешиш моята съпруга. Абе, отивай, леги, махай се от тука, ще бъдеш убит. Нема да стане. Не, не, тая нос, аз ще бъда убит. И за да се отърва от него, казва, добре, ако ти бъдеш убит, ще присъствам на твоето погреба. Ако аз бъда убит, ти па присъствай на моето погреба. Айде, отивай да спиш. Обаче, когато си излезне, вика, некакъв властен глас чух там, на фронта, тази нощ и ти ще бъдеш убит. Аз се изправих, казах, няма да стане. Не, няма да стане. И знаете ли какво стана? Тая нощ моя заместник командир го убиха, а аз оцелех. Защо? Как стана? Ами защото е възможно вашия заместник командир да е бил против християните. А ти никога не си бил против християните. А понеже не си против християните, ти си за християни. Не, не, аз не се занимавам с църкви. Ти не се занимаваш, а сърцето ти е за християни. И знаеш ли защо? Защото майка ти денем и нощем се моли за теб. Майка ти е християнка и денем и нощем се моли за теб. И така и още един генерал имах този разговор. Но, какво се е случило? Идва предсказателен дух в заместник командира. Тая нощ ти ще бъдеш убит. И той каза, добре, щом ще бъда убит, ще идва да пита генерала да присъства на погребението. Идва и при генерала. Няма да стане. Не. Няма да стане. И не става. И този предсказвателен дух се съобразява с твоето желание. С твоето желание. И затова, вие знаете, че имах едно откровение, една сутрин. Никога не се молете с такива молитви. Господи, прибери си, а Господи, прибери си. Никога! Защото тия молитви означават Господи, убий го. Господи, убий я. Това означава. Това означава. Цар Борис починал на 28 септември, но като ходил при Ванга, Ванга му казала, ти ще умреш на 28 август. Ти ще умреш на 28 август. И негово величество цар Борис III повярвал на Ванга и на 28 август умира. Какво е станало? Ми съгласил се и за дявола. Съгласил се. Затова внимавайте, когато ви пророкуват такива пророчества. Ще умреш еди кога си, ще умреш еди кога си. Това само Господ го знае. Само Господ знае кога. И такива пророчества, ще чупиш главата, ще катастрофираш ни, ако са от Господ, той си знае какво е направил той, към който отиваш. Ако не са от Господ, не се съгласявайте с такива пророчества. Защото Бог не говори, утре ще умреш, други ден ще умреш. Той ти казва, покай се. И ти казва, за кого да се покаеш. Кво си направил? И който напои с чаша вода в мое име, някой, защото сте Христови, истина ви казвам, няма да изгуби наградата си. Като бехме в Израел, аз говоря там на Мони, един еврей, да опита. Казвам му, искаш да се помолим и за тебе, имаше проблеми в сърцето. О, не! Това означава, вика, да се моля на трима богове. Ние вярваме само в един бог, Яхова. Други богове не признаваме. Добре ви се молиме в името на Яхова. Но за да отидем при Яхова, трябва да минем през Исус Христос. И да му кажем на Яхова, идваме в името на Исус. Не. Не. Боли го сърцето, може добре, обаче не иска. И му каза, моли, когато останеш сам в стаята, помоли си и кажи, никой не те вижда, равините ги нема, никой не знае,
Исусе Христе, ако си Син Божий, моля те, открий ми се. И той каза, един път вече го направих. Ей, какво не ти ли отговори? Не, отговори. Бех в пустинята, развали ми се колата, цял ден на жегата и навлезеш вътре, колата, огън, излезеш отвънка, огън, никъде не има сянка. Умирам. И тогава реших да се помоля. И се помолих и казвам, Исусе Христе, ако ти си Божия син, ти виждаш, че сега умирам. Аз се молих на Якова, молих се на Моисей, молих се на пророците и няма вода. Ако ти си Син Божий, прати ми чаша вода. И като спрех молитвата, един палестинец ме тупа по рамото и аз се стреснах. И той вих, не бой се, защото там нема лабаво, като при нас. Нали, може да те спре, може да ти се кара. Като минаваш от Йерусалим и влизаш в западния бряг, е написано на стената, ако евреин мине през тая граница и дойде на територията на западния бряг, не отговаряме за живота му. Той може да бъде убит. И в такъв страх са там хората от палестинците и обратно. И палестинеца му казва, не бой се, аз съм християнин. Разбрах, че наблюдавахте от дълго време и реших, че ти ще умреш. И аз се молих и моя Господ ми каза, занеси му чаша студена вода. Занеси му вода. Той е палестинец, няма да загуби награда. Няма да я загуби. Ако сте направили нещо на някой християнин, няма да си загубите награда. Разберете. Няма да загубите награда. Но, обратно, ако един от вас съблазни някого от тия, които вярват в мене, за него е по-добре, ако му наденат воденичен камък на шията и го хвърлят в морето. Има ли такива, които съблазняват сега малките? Пълно! Пълно с съблазнители. Пълно е с съблазнители. Вижте какво става по телевизия. Кървища, порнография, разврат, всичко това са съблазни. И тия, които ги бълват, знаете ли какво ги чака? По-добре ще бъде за тях. По-добре да им вържат воденичен камък и да ги пърлят в Черно море, отколкото да съблазняват малките. На една моя братовчетка внезапно почина сина й. Много интелигентно, културно момче, много добър художник. И в автобус я видех. Викам, Ани, какво стана с сина ти бе? Какво стана? Ами вика, намериха го, това е рогарата в една канапка. Умрял е от свърх доза. Умрял е от свърх доза. Господа, наркотрафиканти, господа, наркодилъри, които трупате милиони, чуйте Божието Слово. По-добре е да си вържете по един воденичен камък на врата и да се фърлите и да се удавите в Черно море или в Язовириска. Страшно ще бъде вашето наказание за това, че унищожавате младеща на България. Страшно! Може да имате дворци, може да имате лимузини, може да имате милиарди, но страшно е, когато погубвате душите на младите българчета. Запомнете го това. Свет ще ви се завие, когато дойде Господ. Ама ние не знаехме. Не знаехте ли? Не знаехте ли? Не знаехте. Които съблазняват? Кои са тия други, които съблазняват?
Учителите, които проповядват, че човек е произлезнал от маймуната. Те съблазняват децата на България и лъжат децата на България, а самите те не вярват, че са произлезнали от маймуна. Знаете този пример, тук в Герман ми се беше станал. Една учителка говори на децата, че децата са произлезли от маймуните. И едно момиченце става и казва: Госпожо, ние сме вярващи. Ние четем Библията и знаем, че Бог сътвори човек. И тя почва да я обяснява. Разбрали накрая? И момичето казва: Разбрах, другарко, беше тогава другарка. Разбрах, другарко. Какво разбра? И разбрах, вика, че нас Господ ни е сътворил, а вие сте произлезнали от маймуна. Започва смях в залата. Идва директорката. Идва директорката. Ученици, тогава около училището Побна имаше огромни тополи, сега са ги изрезали, няма ги никъде. Погледнете през прозорците. Какво виждате? Виждате тополи? Виждате. А на тополите има ли маймуни? Няма. Няма. А сега погледнете на небето. Виждате ли небето? Виждаме. А там виждате ли Бог? Не виждам. Еми няма Бог бе деца. Ми няма Бог. Директорка на средно училище. Няма Бог. И се излиза директорката, остава учителката по биология и един от непослушните ученици, там от последния ред, се обадил и казал: Ученици, видяхте ли ума на директорката? Не, е, тя няма ум. Викат го, наказват го, викат родителите му. Обаче това момче завършва с пълно отличие висшето си образование. Значи той е имал каква мисъл? Мисъл, която не може децата да ги излъжат. Но много деца са излъгани и затова учители, които сте били учители по биология, покайте се, ние бехме на евангелизация в Разград ли беше ли в там Гецо. И аз казах тия думи пред тях, ако тук има учители, да се покаят и са проповядвали. И са проповядвали, че сме произлезнали от маймуните, да се покаят, защото се горят в огнен езер. Стана една жена, куцаше, беше дошла да се моли, види из вратата и там жената, която не знам, там беше, казва, тая жена беше учителка по биология. Разгневи се, стана и се излезе. Какво става? Негодна за спасение и за покаяние. А трябва да кажа, съжалявам, натискаха ни, карай, Господи, прости ми, и Бог ще й прости. И Бог ще й прости. Нека ме чуят всички учители, внимавайте какво съблазнявате децата. Внимавайте. И по-натам продължава. Ако те съблазни ръката ти, отсечия, по-добре е за тебе да влезеш без ръка, нежели в живота, отколкото с две ръце да отидеш в неугасими огън. Тето червеят им не умири, огън е не угасва. И това се повтаря 3-4 пъти. Краката, ногата, окото. И как някои казват, няма неугасим огън, няма ад, няма гена огън. Ето Исус казва, че и братята адвентисти казват, абе той Исус е плашал хората, вика, с тази гена и с този ад, за да ги накара, вика, да не грешат. Така ли е постъпил Исус? Да ни плаши. Да ни плаши. Ама има обаче и други органи на човешкото тяло, за които Господ ни предупреждава да внимаваме. И знаете от
посланието на апостол Павел, което е орган, който много пакости прави. Кой е то орган? Езика. С него благославяме Бога, с него кълнем човеца. С него кълнем човеца. Някой там беше записал, където има многословие, там има и празнословие. Където има многословие, а писанието казва, в многото говорене, грехът е неизбежен. Грехът е неизбежен. Много големи съблазни сега за целия свят са порнографията. Сексуалните бесове. Вие виждате, сега чуваме, че папата беше в Ирландия и съжалявам, срам ме е, казва папата, срам ме е да кажа, че министър-председателя на Ирландия е гей. Срам ме е. Еми това е положение. Какво става в света сега? Морално разложение. Защо? Защото отхвърлиха Библията, отхвърлиха Писанието, отхвърлиха Исус. И това е резултата – морално разложение. През миналия век, не 19-18, доколкото знам, в Русия и в Румъния се е появила една секта, която са се започнали да се скопяват, за да не грешат. Да почнали да се изкупяват, защото Исус казва, нали, оня, който е изкупил себе си за небесното царство, но той не е казал да се изкупяват, а се е въздържал заради небесното царство, нали, ще бъде блажен и ще бъде на добро место. Но сега какво става по целия свят? Преди 10 години съобщаваха, че 50 милиона регистрирани човеки са болни от СПИН. Това е резултат на разврата. Райхард Бонке в една проповед казва, ако искате да няма СПИН, тогава един мъж за една жена. Една жена за един мъж. Няма да има СПИН. Няма да има. Спина дойде от разврат. Дойде у нас една жена, много отдавна беше, преди 3-40 години. Ние събирахме у нас всеки понеделник на молитва. Тя беше от Стара Загора. Извикаме в кухнята и започна да плаче. Плаче, плаче, плаче. Успокой се ми се. Абе, успокой се ми. Абе, спокойно ми. Накрая се успокои и казва, едва ли ще мога да влеза в Небесното царство? Защо бе, сестра? Аз съм новородена християнка от 50-ната църква. Кръстена съм със Святия Дух. Святия Дух ме употребяваше с дарби. Но един път през живота си съгреших и изневерих на мъжа ми. Оказа се обаче, че мъжа, с който съм съгрешила, е бил болен от СПИН. И аз заразих мъжа ми с СПИН. Аз съм болен от СПИН и родих дете болно от СПИН. Как е станало, че само при една изневяра? Е, ако тя беше послушала съвета на пастир Бонке да си смикротува там при мъжа си, нямаше да дойде това зло. Нямаше да дойде. И сега, да правим митинги в защита на болните от СПИН. Е, какво да ги да им правим митинги на тях? Какво да правим? Да се покаят, носят знамена, обратни, не знам какви. И къде отива? Къде са тия, дето се... Ами точно тех, точно там той е разврат. И какво ги чакат тия хора, които пък увреждат, които заразяват? Ами по-добре е да вържат на главата си или на краката си воденичен камък и да се фърлят морето и да се отдават.
по-добре, отколкото цяла вечност да горят в огненото езеро. Една жена беше предупредена да не дава лекарство на баща ми, защото това лекарство ще коства живота. Тя обаче нарочно даде това лекарство и баща ми почина. И аз се помолих вечерта, това са малко случай, когато директно от Святия Дух съм чувал властния му глас над главата ми. Има ли вина за смъртта на баща ми? И чух този глас. За нея беше по-добре жива, да беше изгоряла и да не му беше дала лекарство. И да не му беше дала лекарство. Представете ли си просто? Моята леля е болна от брохоплемони. Идва една медицинска сестра и казва: Боже, Боже, на възрастните хора слагаме по половин ампула. Сега директора на поликлиниката ме кара на тая жена да й удара две ампули. Боже, Боже! Лелю, чуваш ли какво говори тая жена? Остави я, аз имам доверие на медицина. Абе, махни я тая инжекция, бе. Ето жената я се страхува, нещо има тук. Боже, Боже! Карат ме да удара две ампули наведнъж. И сестрата ми ударя ампулите, и аз отидох на църква и както бех на църква, усетих нещо, че в мене, сърцето ми е така. И станах веднага, прибирам се и съседите там и: Адаш, баба Ана, малко не е добре. Викам, знам, не е добре. Плезнах, както е седнала там, след инжекцията е седнала на леглото, говорили си с сестра ми, а! И в парка си завина. Е, тоя доктор, дето се е клел, каква беше тая клетва? Хипократова. Хипократова клетва, че няма да оврежда, къде ще се намери, по-добре да си е вързал камък на врата и да се удавил. Защото страшно ще бъде на тия, които са вършили тия неща. И сега продължават. Защо? Защото нямат страх от Бога. Защото не го вярват това, че ще бъдат там, където червеят им не умира и огъня не угасва. И накрая Господ казва: защото всеки с огън ще се усоли и всяка жертва с сол ще се усоли. В Левит Бог говори на Моисей, че трябва всяка жертва, която се пренася на алтара, свещеникът трябва да хвърли върху нея сол. Това иска Господ, това са правили. Даже хлебната жертва, която се прави от опечени такова пшеница, там си има начин как да се селе и това, когато се сложи на огъня, да се хвърли сол върху нея. И тая жертва, която се усоли със сол, беше нашия Господ Исус Христос. Той не даде само ръката си, само кръка си, само окото си. Той даде цялото си тяло там, да изгори на кръста, да бъде пренасен в жертва. Затова, ако нещо загубиш на тая земя, око или крак или каквото и да е, не се притеснявай за това. Важното е. Важното е да спечелиш небесното царство. Или красотата си, или силата си. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Много хора, особено сестрите, се притесняват, че са загубили красотата си. Сестра ми разправя, тя работеше в Дези и аз отивам нещо по работа при нея и една от нейните колежки и казва:
Познаваш ли този човек, с който говори? Да, познавам. Добре ли го познаваш? Много добре го познавам. Откъде го познаваш? Ми, брат ми е. Затова го познавам. И тя е казал, ако знаеш как съм го харесвал от твоя брат. Ама той като младеж беше чаровен, беше добър, беше как съм го харесвал. И що ли си ми казал? Що ли си ми казал? И сега не съм чаровен, не съм красавец. И не ме интересува, даже и тогава си мислих, че съм грозен. Ама те, жените са мислили, че съм много красив. Обаче, минавам там на село, преди много години, преди 50-60 години, когато съм бил красив. И се наредили едни баби на една пейка. И аз казвам, добър ден, добър ден. Как сте, какво правите? Ами, свиваме си тук, говориме си. И по едно време една от бабите казва. Пешо, имам нещо да те попитам. Кажи, бабо Найдо, не те ли е гнус да говориш с нас? Не те ли е гнус? А как ще ме е гнус, бе? Вие сте живи хора, бе. Ама ние сме грозни, бе. Вие да сте грозни, вие не си представяте какви красиви бабички сте. Те послага да си смеят. Окото. Казвам и този пример, защото имам един приятел, който вижда по друг начин. Той беше влюбен в една много красива сестра от Бачо Киро, а тя го въртеше, тя поред мен не беше вярваща. Караше го той да й купува разни подаръци и той летеше по нея. И майка му разбрала и му казала, иди там на оная улица, едни жени са наседали на дървата и ги прегледай, много хубаво, всичките ги прегледай, защото ще ти задам един много важен въпрос. И той отишъл, прегледал ги, върнал се. Прегледал ги, да. Въпросът ми е, коя от тия жени беше най-хубавата? Абе, какво хубаво и всички са бабички, бе? Сине, и твоята жена ще стане бабичка. Не гледай на красотата. И той я послуша. И се ожени за едно друго момиче. И после дойде дома у нас и вика, не я заслужава. Не я заслужава. Тя е симпатична, не е красавица като първата. Не я заслужава. Но ето той погледна бабичките с други очи. Други очи. Важно е как гледаме на хората. Да гледаме като на душичка, която трябва да спаси. Ама грозен бил, ама с един крак, ама с едно око. Имаше един филм италиански, само това съм забравил, за някакъв благовестител. Който благовества и хора, и отива, като отива да благовества на някой, става като него. Отива като него. Ако отиде при него, какъв си, що си, аз съм овчар. И му говори за Бога. И си спомням една сцена само, че един малък човек там, едно джудже, продава бомбони, нещо. И той, когато отиде при него, за да говори, земата клехна, отиде така и се изравни с него. И отова и он му вика, ама и ти ли си малък като мен? И аз съм малък като. Поема да ми кажа, че Исус е Син Божий, трябва да повярваш, да спасиш, да отидеш в небето. Слизаш на нивото на оня, за да те слуша. Ако отидеш при него, а ти знаеш кой съм аз? Аз съм пастир, аз съм владика. И колкото си владик? В Пирдоп дошъл владиката и започна да се кара на хората. Обаче то станало почнани да говорят църкът и той ударил със жезла, ударил на земята. Кой командва тук? И те всички. Как кой бе? Ние командваме. Много ще ти бъде трудно, господин владика, да се смириш и да се изравниш с тия хора. Много. Защо? Защото трябва да падиш достойно. Аз съм пастир, аз съм владик, аз съм епископ, аз съм старейшия. А къв старейшина са ви? Ти си на 20 години, бе. Къв старейшин? Произведоха старейшини на 20 години. Какви са тия старейшини? Старейшина, ето гнили.
90 години и отгоре. Старейши, който живял, живял, опитал, имал опитности и знае, какво знае един 20 годишен младеж? Какво разбира? Е научил, разубрил някакво стихо от Библията. И така всеки от нас ще се осоли със сол. Какво значи това? Ще минем през изпитания. Това е солта. Солта е това. И сега модернистите проповедници казват, Исус Христос е страдал заради нас, за ние да не страдаме. И когато им кажеш, ама чакай ви, апостол Павел е страдал, всички апостоли са страдали. Е да, да, Исус Христос е страдал и апостолите са страдали, та ние да не страдаме. Ама Божието Слово говори нещо друго. И ако пострадате заради Него, въздайте слава на Бога за такава участ. За такава участ. Какво е тая сол? Ами страданието заради Христа. Страданието, че ни унижават, че ни плюват, че ни говорят, че сме ненормални, че сме луди, че не знам какви сме. Трябва да претърпиме, трябва да си мълциме. Бехме в един дом, едно момиче болно от шизофрения. От 12 до 8 часа съм говорил там на масата. То седи отстрани и ме наблюдава и от начало. Ти ли бе, ти за къв си имаш бе, ти знаеш и ти, за къв се правиш бе, а бе ти вярваш и на това кое да, бе стига си говорил вицо, бе стига си говорил, стига, барбори, барбори, барбори. И вече към 8 час се промени лицето му, зачерви се лице това, лицето й. И започна да говори съвсем нормално, освободена без молитви, без молитви, само отговорена. Освободен, 8 часа. И бабата като видя, каза, отивам утре и си връщам партийния пил. Разбрах, че Исус е жив. Разбрах, че Исус е жив. Ако бех и казал, абе я махай бе, ако бех почнал да се разправя с нея, какво се става? Нищо. Нищо. Една сестра от Харманли ни разказа, като бехме в Харманли, че те пак са си събрали при една тежко болна и са започнали да пеят. Един, два, три, четири часа, само песни. И жената станала. Без молитви. Ама това песните са молитви, бе, брате. Християнските песни са молитви. Те са молитви. И Господ е извършил това чудо. Затова, ако страдате, не се притеснявайте. Не се притеснявайте, Исус е страдал преди вас. Със сол ще се осолите. Не може, не може да не минем през страдания. Не може. Апостол Павел казва, ако не сме наказвани, на което сме били призвани всички и бащите ни са ни наказвали, тогава сме незаконно родени синове. Ако не страдаш, ако живееш цял живот без да си се разболял от хрема или без да са ти казали, че две-три думи или да са те наругали заради Христа, знаете ли какво ще стане от тебе? Ще станеш жесток човек и няма да можеш да се чувстваш на хората. И затова Бог допуска да минаваме през страдание. Така когато някой го гонат, да му съчувстваме. Да му съчувстваме. Не искам да го съдя този брат пастир, но когато братята беха в и вкараха по затворите, той се качи на воля и каза, кой каквото си е тробил да си го сърва? Аз го чу. Кой каквото е дробил, да си го сърва. Защо? Защото не си страдал. Тогава от затвора изнесоха и изкараха пастир Георги Тодоров, го изкараха мъртъв. Изкараха го мъртъв. Какво е дробил той? Какво е дробил? Дробил е Евангелието и обикарал цяла България да проповядва Евангелието. Да проповядва Евангелието.
Да не би ние да бъдеме такива и да кажа, ами страда, защото е грешник. Ами болен, защото е грешник. Ами страда, страда, защото дъщеря е грешница. Или тя е грешница. Ви, ти не си ли грешен? Има ли някой човек на планетата Земя, който да каже, аз не съм грешен? Какъв ще бъде той? Лъжец. Лъжец. И един дявола ни е панил в едно, друг в друго. Очите. Какво гледат тия очи? Съблазните на този свет. Парите. Суетата. Какво може да види? Дрехи. Или други неща. Трупат, правят. Вили, правят дворци и какво и мислят, че няма да ги напуснат. И че мислят, че ще останат тук. Трупат земя. Има един разказ от Лев Толстой, мисля, че беше, за колко земя е необходима на човека, сигурно сте го чели, където на един му казват от изгръв слънце до залез слънце, колкото земя за обиколище твое. И той почва и обикаля. Нали, бележи, това, тук, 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 огледне, а, има още, още на там, и после да се връща след това, за да ги загради, трябва да ги загради. И малко преди да стигне там, откъдето е почнал, получава инфаркт и умира. И те го изкопават му един гроб и заключението на автора е. Ето колко земя е необходим на човек. 2 метра на един. 2 метра. Съблазнява ни окото, съблазнява ни ръката, да пипнем, да откраднем чуждото. Ама не е твое, бе, не го пипай, бе. Не. Мое. Един от моите началници, натовариха ми, аз карах един зил работилница, натовариха зила с винти или там упропили и карай за Златна Панайка. И аз карам за Златна Панайка и по едно време преди Златна Панайка той казва отбий в дясно, сега в ляво. И ме закара там на полето и стоварайте тук. И ние стоварваме на полето. И се оказа, че той наш началник е вземал всичките тия профили, за да си прави вилан. А ги отчита, че ги карам на Златна Пари. А да и пише ми в пътния лист. И аз се връщам и оттам и му казвам: Милчо, ще си платиш винче. Как? Ще видиш. Ще видиш, че ще ги платиш. Няма да става. Ако ти водиш да ме наклевете, а, това не е моя работа. Точно аз па ще го да те наклеве. И на една седмица и му карат колата, ударена точно в колонката. И тя се е огънала така. Правиха я, чухаха я, нали, те му дадаха там. И накрая слагат задното стъкло, стъкла потрошен. Слагат задното стъкло, специалисти с една гумена така лента и вече накрая слагат това и той наблюдава. И майстора накрая извади лентата вече, накрая трябва да ударя малко, той чукна малко и стъклото стана. Зрррр, стана на Илчо, това е за винчелите. Това е за винчелите. Но ние не се усещаме. Ние не се усещаме. И затова сме на това да речем в България. Една сестра ми казва: абе, поздравявам някои хора, те не ме поздравят. Абе, какви сме ние хора, българите ми? Значи, от входа, познати, от църквата, поздравявам, мина по край, мен не ме поздравява. Еми, това е въпрос на възпитание. Това е въпрос на възпитание. Тия хора, децата и бащите им не са ги учили да казват, като срещнеш колега, някой съсед, роднина,
Знаете ли ние като деца какво прави? Аз съм запомнял, вече бех в гимназия. Какво са ни учили, нашите родители? Като видя Леля, Войчо, Стренка, дядо, целувам му ръка. Лелю, целувам ръка на Леля, целувам ръка на родини. И той те погали и те благослови. Да си жив и здрав и те благославя. И по едно време вече към горните гласове се появиха едни такива мерзости и хули против родители. Абе, Мурука каза така и така. Бе. Кой е Мурука? Абе, баща ми. Абе, Муручката. Бе, каква Муручка? Бе? И тия хора пищат, че са болни. Бе, че се болни. Не може. Който отвори устата си и похули баща или майка, смърт, това е закон. Да хулиш баща си и майка си. Е, това е възпитание. И аз казвам на тая сестра, като бех във Франция, там до квартирата на Панчо има една голяма градина и аз излезнах да се разхода из градината и като вървя по алеите, французите ме срещат, мъже, жени, старци, младежи. Бонжур, бонжур, мусю. Аз бонжур, бонжур. Бонжур. Кой как те среща, ти вика бонжур. Добър ден. И по едно време на красива мадама ме среща и бонжур, мусю, бонжур. И спре се и почна да ми говори. Говори, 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 говори напред. Така доста работа изговори и аз накрая казвам, мадам, je ne parle pas français. И си замина. Непознати хора. Bonjour, добър ден. Какво е това? И германците са така. Ще ти изгледа на крив. Моля? Германците, викам, също са така. Абе, германците, бехме на там на манастира, те пък мъжете. Гутен так ли беше, добър ден? Сваля шапката и вика, гутен так. Всички, всички. Министри на нашата излога, министри. Гутен так. Добър ден. Гутен морген. И така. И там малко да се посмеете, имахме един такъв монтьор от ЗММ-то на стругарите и те ни казват сега, като дойдат делегации, да не ни излагате тук българите, че не знаете, ще казвате на хората, като почнат да говорят с их перштейн, них дойч. И идва правителствената делегация при нашия Методи от ЗММ-то да видят струговете, които ЗММ произвежда. Обаче той вместо да им каже и там се представят, нали, министър машиностроен, министър, министър, кой си министър, и вместо казва Sprechen Sie Deutsch, и те си я, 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 я. А той трябвало да каже их перстени и почна да говорят с него и той накрая загрял. А их перстени их доч, а почна да се смеят там. Еми такива сме, за съжаление. Сега обаче младите не са така. Знаят езици, знаят немски, знаят английски, учат. И това е добре, обаче другото не е добре. Че ги няма в църквата. Това не е добре. А те не знаят, миличките, че те също ще бъдат осолени със сол. Че също ще минат през огън. И едно е да минаваш през огън с Господ, едно е да минаваш без Господ. Едно е да бъдеш осолен за Господ, и друго е да бъдеш осолен без Господ. Съвсем друго. Съвсем други са страдания на хората. Отидам и при жена болна от рак във Франция. Андре, лицето й свети, една бутилка с кислород, па маркуча в носа, лицето й свети. И говори, отивам при Исус, отивам при Господ, говорите ми превеждата. Отивам при Господ. До нея е клекнал мъжа и реве, ама сълзи, реве. Вижте го, бе, гледай го, бе. Нали цял живот, вика,
се молиме да отидеме при Господ. Сега какво ремеш? Аз ще отида, па и ти ще дойдеш. Нема къде да отидеш. Отидаме при Господ. Какво? Ако ме и цари, и цари. Направихме отричане по мирния договор. Думите, които съм чул от небето са 100% истина. Който от сърце приеме тия думи, ще бъде изцерен от всяка болест, всяка немощ и от рак. Рак е отделен. Явно рак е голям демон. Направихме това отричане. Молихме се с Пламен, бехме. Отивам следващия път на църква, там нашата преводачка ме хвали, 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 не знам кой е говорила на французите за мене, колко съм велик и колко съм добър. Обаче като се качих на авона, аз казах, не знам какво сестрата ви е говорила, но аз искам да ви предупреда да знаете, че аз не съм изцерил човек от хрема. И те, цялата църква гърма. А тя до мене, 15 минути ти правя реклама и ти всичко срина. Ама това е истината, бе, брати си. И като погледнах там във ъгъла, Андре, какво стана, бе? Развитието на болестта спря изцерена се. Минаха 10-15 години, обаждам се на Валентина. Жива ли, Андре? Жива и здрава. Жива и здрава. А лицето и светеше. Отивам при Исус. Отивам при Исус. И така, накрая Исус казва заповед. Имайте сол. Имайте сол в себе си. Нашите проповеди не трябва да са блудкави. Само да кажа, не се притеснявай и да гаданичкаме слуха на хората. Да не се притеснявайте, не бойте се, Господ има грижа за вас, Той ви обича, няма да страдате, няма нищо страшно. А трябва да ги посолваме от време на време със сол. И мир имайте помежду. Мир. Много е важно да имаме този мир. Обаче, този мир откъде идва? От Него. За това, когато влизате в някоя къща или отивате някъде, казвайте мир вам. Мир вам. Много е важно и вие знаете, между нас има хора също, които не имат мир. Те имат проблеми в домовете си, там им се чукат, тропа им се, мачкат ги разни дяволи. Защо? Защото нямат мир. Сега, приближава 4 часа, ще направим една промяна тук. Сега, тук има разни фермани, които се носят. Ето ги. И ние половин час четеме разни работи. И този половин час вече няма да го правим, защото... Защо? Не е необходимо цял ферман да пишете на Бога. Ще отделим малко повече време да се молиме за всички вас, за всички тия, които сте давали бележки и които не сте давали, които по-натам ще ги дадете, тия бележки ще останат при мене, но едни и същи неща четеме абсолютно винаги. Винаги моли се за синовете ми и за внуците, моли се за тая, моли се за оня, моли се за това и тук ги четеме по половин час. Сега, тук има в тая тетрадка, сестра Гинка ми я подари. 413 души, за които сега ще се помоля. Ако вас ви нема тук, обадете ми се това. И така, не ставайте. Оние, които искат да станат, нека станат. Аз ще се моля и казвам, помилвай този, този, този. И ти казвай, ако искаш. Амин. Помилвай го, Господ. Помилвай. Прочитането на тия брати и сестри продължава между 15 и 20 минути. 15 и 20 минути. И тая тетрадка ще идва всеки път и тия бележки ще трябва да отпаднат.
Защото някои пишат две думи, а някои пишат цели фермани и обясняват колко или страшно състояние. И така, наведете глави да се молим. Господи Исусе Христе, вярваме, че Ти си сега при нас и между нас. Ние не Те виждаме, но Твоят Дух е тук посред нас. И ние идваме, за да представим нашите благодарения, нашите нужди. Отче святи и праведни, молиме Те да ни приемеш. Ние идваме в името на Твоя единороден и възлюблен Син и Те молим да погледнеш на тези хора, които сега ще прочета, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш, да ги насърчиш. Душе святи, чрез силата на изцелението, молиме Те да действаш това събрание. Алелуя! Ние нищо от себе си не можем да сторим, но Ти си, който си наречен Утешителят, Ти си наречен Животворящ Дух и затова Те молим в името на Господ Исус Христос да помилваш, благословиш, утешиш и целиш тези хора. Молим Те за брат Илия, за сестра Марияна и за дъщеря им Ана, 10 годишна. Има проблеми с отделителната система, това дете. Помилвай го и цари го, Господи. Молим Те за Данаил, за Таня и за Кристина, 12 годишна, която има същия проблем. Изцари това детенце. Молим Те за сестра Таня от Пазарджик. Изцари лявата ръка и левия крак. Молим Те за брат Гергин, който е посред нас. Докосни се до него. Изцари го от дископатията. Изцари го духовно и физически и освободи го от демон на порнография, който се опитва да го владее. Молим Те за Хавина от Лондон, за задомяване и за служение. Благослови родителите и баба и дядо. Молим Те за Петя и цари коляното и окото й. Благослови Георги, Теменушка, Павел и Ралиц. Молим Те за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и Даниела. Молим Те за Пламен, Нева, децата им, зетове, внуци. И молим Те за майка му Веса и цария укрепи здравето и възстарените. Молим Те за Деян, рак на кожата. Молим Те за Лиляна, шизофрения от Дивотино. За Цветанка, болки в гръбначния стълб. За Никифор, за здраве и сили, понеже е в дълбока старо. Молим Те за Николай, за изцеление на гърлото и синозита и за другарка в живота. Молим Те за сестра Цветанка, изцеление на стави, кости и кожа. Молим Те за брат Йордан, изцеление на крака и говора му. Молим Те за сестра Здравка, деца и внуци. Молим Те за Панталей, за Теменушка и Христо, за Панчо дома и рода му, за брат Христо и царея на душа, тяло и краката му. Молим Те за брат Димитър, дом, чада и сродници. Молим Те за брат Иван, Мария, Тервел и Данчето. Молим Те за брат Георги и Христина. Молим Те за Ионка, за Иоанна, успех в бизнеса и Кирил за благословение и защита. Молим Те за сестра Богина, чадата и дома и за Павел и Теодора, за изцеление и спасение. За сестра Мери, за синовете Иван, Димитър и внуците, за Снежана и дъщерите й. Молим Те за Анелия, която е между нас. Благословия, Господи, със здраве и радост и сили. Благослови сестра Иванка и родственици, сестра Виолета и родственици, брат Кирчо и родственици, брат Виктор и родственици, брат Виктор от Виден и родственици. Молим Те за Мария и роднините й, Зарко, Радослав, дома му. Молим Те за сестра Ценка, за Емил, Михаил, Мартина, Ивайла и Стефан. Молим Те за сестра Цонка, за Иванка, Стоян, Иван и Иво, роднините й. Молим Те за Симона, освобождаване от нечист дух. Молим Те за Ралица, майка на Симона. Молим Те за Иво, освобождаване от нечисти помисли. И майка и
сестра Петка, молиме те за Мартин, за работа и задумяване, молиме те за Ели, за работа и задумяване, молиме те за Тончо, за подходяща работа, молиме те за Тотка, за вяра, спасение и целение. Молиме те за сестра Елка и бебето Елеонора, милост за тоя дом. Молиме те за Виолета, Лазар, Цветанка от Банки, Церени и Благословени. Молиме те за Любка от Божурище, Плебит. Молиме те за Симеон за работа. Молиме те за Тошко, Снежана и Нора за Благословени. Молиме те за Марийка за здраве и спасение. Молиме те за Виолета, дом Чеда, сестрите. Молиме те за сестра и за племенник Цветан, който е в затруднено състояние. Молиме те за Емилия, Владко, за изцеление. Господи Владко, изведнъж загубил паметта си, има някакъв проблем. Ти си мощен и силен да го изцериш и да го помилваш. Молиме те за брат Веско, за съвършено изцеление и за родителите му Илия и Йола. Молиме те за Динко от Стара Загора, дякон в Евангелската църква. Молиме те за Танка, проблем с равновесието и висок холестерол от Стара Загора. Молиме те за Невяна от Стара Загора, шизофрения. Молиме те за Николай от Стара Загора, освобождаване от цигарите и задумяване. Молиме те за Танчо от Стара Загора, алкохол и инфаркт. Молиме те за Дафинка от Стара Загора, тромбоплебит. За Тодор от Герман и Церени от диабет. Сестра Етел за рожба. Брат Саш от Горна Оряховица за задумяване, вразумяване и благословение на брат му, майка му, снаха му и племеница. Молиме те за Кристина, на сестра Русил, Розалия и Васил. Развържи Кристина и освободи от този демон, който измъчва. Молиме те за Кристина, болна от шизофрения. Молиме те за Емилия, също шизофрения. Дъщерината Менушка и Николай, на тех им дай здраве и сили. Молиме те, сестра Гинка и вразуми снахай. И внукай Димитър, освободи от натрапчеви мисли. Молиме те за брат Коста и семейството му в Германия, за брат му, майка му и семейството на брат му. Молиме те за Цецка, Васил, Антоанет, Иво и семейството им. Молиме те за брат Кирил и семейството. Молиме те за Владимир, за съвършено освобождаване и царяване. Молиме те за Кирил, дух на хазар. Молиме те за брат Иво и семейството му, изцеление на баща му. Молиме те за сестра Валентина, покаяние и целение. Молиме те за Калабина, изцеление. Молиме те за Атанаска, за изцеление. Молиме те за Румен и Ваня, за здраве и защита. Молиме те за Петър и Елмира и чедата им, за здраве и защита. Молиме те за Юлия и Боби и малкия Боби и изцеление на Юлия. Молиме те за Мартин от Свищов с мултиплена склероза. Молиме те за брат Петър и майка му, брат Петър е с мултиплена склероза. Смили се за него, Господи. Освободи го от този демон на мултиплена склероза. Молиме те за Ана, за благословение, утешение и защита, за Тодор и Кери, за здраве, благословение и вразумяване, за Михаил, за покаяние и целение, за Русица, за подходяща работа и целение, за Ангел, за подходяща работа и целение, за Йонка, за вярващ съпруг. Молиме те за Георги и целение, наставите и главоболие. Молиме те за весела и целение и вразумяване на майка й. Молиме те за страх Галина, за запазване на бебето и освобождаване от страх, дух на страх и съпруга и Николай, освобождаване от алкохола. Молиме те за страх Иванка и брат Ради от Гърция и цели очите, ставите, костите и стомаха на сестра Иванка. Молиме те за Цветелина и Валентина, молиме те за Ясен от Варна и семейството му, молиме те за брат Ясен и проблемите му тук, който между нас, молиме те за Светослав от Варна, молиме те за Димитър и Полина, за здраве и за рожба, молиме те за Славчо и Пенка, освобождаване и царяване стра Пенка от диабет, молиме те за Теодора, незраща, благословение и спасение.
Молиме Те за бабата на Теодора Димитренка, има рак на гениталите, и церия и помилва я, Господи. Молиме Те за Мариана на Израща и за покаяние на баба й. Молиме Те за Любослав, освободи го, спаси го и цери го, и майка му Димитрина. Молиме Те, Господи, за Димитър, опериран от рак на дебело черво. Молиме Те за Русица, сестра на Виктор, отклонени от вярата. Молиме Те за Султана, за здраве и царени. Молиме Те за Кирил, разсейки по гръбначния стълб. Изцери и унищожи разсейките и раковите образования. Върни го от смърт в живот. Молиме Те за Ана, храносмилателната система има проблеми. За Ефросина, дома и чадата й. За Стефана, биполярно разстройство. За Иванка, на Райна и Сашка. За Имела и роднините й, Севда и чадата й. За Сара, за сестра Мара и дома и роднините й. За сестра Васка, Нина и Венедикта. За страх Крошка, дома и семейството й. Молиме Те за брат Тодор, дом и семейство. Молиме Те за Любомила, за Георги, за Борис и Димитър. Молиме Те за Емилия и Лора, и царени и благословени. Молиме Те за страх Галина, дъщери, зетове, внуци. Молиме Те за брат Тодор, съвършено и царени и освобождени. Молиме Те за Калинка, лексимия, Господи, и цари кръвта й. Молиме Те и за майка и Славка, и цари от раковите образовани. Молиме Те за Калинка, дъщеря, син, зет, снаха и внуци от Балчик, и за мъже Йосиф, и цари мозъка му, Господи, и смили се над него. Молиме Те за сестра Петка, дъщери и внуци, и Алтани, който е в Англия. Молиме Те за Мария, Лиляна, Ивана и Надежда от Пещера. Молиме Те за Алек, за съвършено и царение и защита. Молиме Те за Симеон, Пикия, Димитър, Мартин, Надежда, Мирослав и Радка. Благослови ги и пази ги. Молиме Те за Степка, дом и чадата й. Молиме Те за Поряна, Сашо и чадата й, Марина, Александър и Христина. Молиме Те за Бойка, дъщери, зетови и внуки. Молиме Те за Русица и Наташа. Молиме Те за Светлана и цари черни и дроб. Молиме Те за Мария, Христо и Боряна. Молиме Те за Марина, Олга, Саша, Калин, Дарина и чадата й. Молиме Те за свещеник Стефан и цари бъбриците му и коляното му. Молиме Те за Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Молиме Те за Бойка Колева и цари отделителната система и промисли за работа. Молиме Те за Антонио, Елия и Теодор. Молиме Те за изцелението и освобождаването на Лиляна. Молиме Те за Нина, за благословение на синовете Иван и Кирил. Молиме Те за Виктор и Надежда. Благодариме Ти, че Надежда вече е добре. Молиме Те за Георги, Надежда, Рая и Радка. Молиме Те за Виолета, Съпка и Стоян. Молиме Те за Георги, Елка, Пламен. Молиме Те за Мартин, Стела, Елиса, Димитър и Златка. Молиме Те за Димитър, Еммануела и Кристиян. Молиме Те за Кристабела, Николай, Мария и Диляна. Молиме Те за Георги в Финландия. Молиме Те за Йордан в Швеция. Молиме Те за брат Колио, сестра Петя и петимата им синове, за здраве, пази ги и помага им. Молиме Те за Илиян и Светла и чадата им. Молиме Те за брат Иван от Мрамор, за благословени, здраве и царени. Молиме Те за Валентин, Десислава и Христо от Хисара. Благодариме Ти и благослови с чадо. Благослови ги, пази ги и помага им. Молиме Те за Мария и Кръсто и чадата им. Молиме Те за брат Дахил и целия му род. Молиме Те за всички турци, които са приели Евангелието, пази ги и помага им. Молиме Те за брат Цветан Павлов, за Иван Калуянов, за полковник Александър Илиев. Благослови го, помилвай го и пази го от всяко зло. Молиме Те за Искра, за Румяна, за Цветелина, за София,
Заборана в САЩ, заборана на брат Боби и Кирчо, за Иван, Ваня, Валентина, дома и чедата им от Самокуп, за сестра Васка от Вулуек, за сестра Тони от Вулуек, за брат Веско Лазаров, дом и чедата им, за брат Томислав, Добринка, Теодор, Самуил и сестра Вяра, благослови ги, бъди с тях, ръководи ги и пази ги. Молимите за Димитър, Естер и Етел. Молимите за Станислав и Деси и детенчето им. Молимите за Елка и Евтимка, Тинка. Молимите за Желяза, Жени. Молимите за Нина Парушева и внука и Ради. Молимите за Стоил. Молимите и цери го Господи от Паркинсона, благослови. Съпругата му и децата му. Молимите за брат Петко и сестра Райна. Молимите за Петър Христов и дома му. Молимите за Вълко, Снежана, Йонита и Петко в Англия. Молимите за Русица, за Тодор Цанков. Молимите за Първолета, Димитър, Верка и Симеон. Молимите за Петър, Милка, Надежда и Георги. Молимите за Янко, Каня, Александър, Николина, Димитър. Ценка, Боримира, Цветомир, молимите за Мариот, дом и чедата и църквата в Горна Оряховица, молимите за Емил Боляш, дом и чедата му, за Иван Боляш, дом и чедата му, за моята първа братовчетка Ана и целени и спасени, за свещеник Иоанн, дом и чедата му, за Красимира, страх от преследване, за Красимира от Левски и за изцеление. Молимите за Валентина от Лион, Франция, за съпруга и за синовете и за семейството на Жером. Молимите за Йорданка от Лион, за изцеление на сърцето и за дъщеря и Ева. Молимите за пастир Жак, дома му и чадата му, Господи, ти знаеш с каква любов ни приеха. Моля те, благослови ги стократно. Молимите за Ани Александър, Алекс Петрунови от САЩ. Молимите за сестра Ева Зарева. Молимите за Боби Марии Веско от Австрия. Молимите за Фиданка от Кюстендил. Молимите за Неда от Индия, дома и чадата и за Люба Майки. Молимите за Николай, Диана, Моника, Христо, Ирина от Сингапур. Молимите за Никола Росица Божидар, Вика, София и Данаил в Чехия. Молимите за сестра Роса, дома и чадата и внуците. Молимите за брат Станко и сестра Валя и църквата в Дупница. Молимите за брат Тодор, Маринка, Емануил, дъщеря му и дома на Емануил. Молимите за Антония, парализирана, за мъжа и Бойко, Виолета, майка и Виолета, дъщеря и също в Кюстендил. Молимите за Стела в Испания и за Антонио, който го и цари. Молимите за Силвия и Петя и цари щитовидната жлеза на Петя. Молимите за Кристиан, депресиран, за Валентина, Левтора, Петър от Благоевград. Молимите за Виктор и Станка. Молимите за Стефан, простата жлеза и за сина му Герасим след операция. Молимите за Николай от Троян. Молимите за брат Минко и съпругата му. Благодаримите за брат Минко ти и цари краката му при една молитва на това място, сега и цари и съпругата му от Троян. Молимите за Сюлейман, освободи го от хазарта. Молимите за Йордан, Господи, изцели крака му. Молимите за Елена от Кипер, Радка и Марин. Молимите за Кичка от Хасково, депресия. Освободи от депресията. Молимите за сестра Николина от Тетевен. Благослови дъщеря й. Благослови и внучката й. Молете за моите роднини. Белко, Антон, Любен, Елена, Григор, Велеви. Молете, Господи, за Светлин, дом и чадата му. Молимете за Лидия в САЩ. Молимете за Румен, Таня и Давид в Кипър, за Илия.
Marijana, Đorđi, Dimitar, Stepka, Juda Raj, Stepan i Danilo Ćipar. Molim te za brat Sonju i sestra Margarita i sina im od Kirifarevu. Molim te za brat Nikolaj, Cvetelina, Natka i Mahil od Loveć. Molim te, Gospodi, vjarva me, че ти ги записава в книгата на живота и ще ни отговориш и ще чуеме добри вести за тия наши брати и сестри. Слава да бъде на името ти. Ето тук има други записани неща, които ти ги знаеш преди да са ги записали. И ето, Господи, не е необходимо цели фермани да пишеме, за да бъдеме чути, защото ти казваш: не бъдете като лицемерите, които мислят, че ще бъдат чути в многото си думи. И така, ние вярваме, че тези хора ти ги чу и ще ги помилваш, онези, които имат нужда от изцерение, ще ги изцериш, онези, които имат нужда от помощ в работата си, ще им помогнеш. Онези, които имат нужда от изобличение, ще ни изобличиш. Онези, които имат от изцерение, ще ни изцериш. Слава да бъде на името. И сега те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И изцерявай и премахвай всяка болест и всяка немощ в този народ. Слава да бъде на името ти. Оставяме духовете си, душите си, телата си в Твоите прободени ръце и вярваме, че Ти ни държиш в ръцете Ти, защото Твоите ръце държат Вселената. Алелуя, слава да бъде ни! Алелуя, слава Тебе, благодарим Ти! Господи, слава, чест и поклон на името Ти! И сега желаем да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи, и като се молим, да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святия Господа животворящия който душа и кожа, комуто се покланиме и го славиме на радост душа и сина
и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за отрушаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе, смили се и освети тези дрехи, които се издигат пред Теб, за да бъдат очистени, осветени и когато бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, да бъдат изцерени, утешени, насърчени и спасени. Да, моли би Те, Господи, освети тези човеци, върху които ще бъдат поставени тези дрехи. Да, ние като се съединяваме с Божия Дух в името на Господ Исус Христос, по действието и силата на Святия Божий Дух, Ви заповядваме всички болестни, зли и нечисти духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните. Напуснете телата. Да, Господи. Напуснете духовете. Напуснете домовете и идете там, където Бог е определил място за вас. Господи, благодарим Ти. Амин. Тъй като има хора, които за първ път са между нас, ще се помолим за тях. Обаче, кажи се. Видението. Година и два месеца. Моля. За едно бебенце искам да представя пред църква да се помолиме, защото се е поляло с вряла вода. И в пирога. Поляло се е с вряла вода. Една годинка и два месеца. Да, това е. И в момента е в тежко състояние, каза се кръсимир. Добре. Е, само за това искам. Да. Там, за последния стих, мога ли да питам нещо ли после? Да, питай. Осолването е страдание за Христа или без Христа. Обаче имайте сол в себе си. Това осолване вече има второ значение. Осолването като изобличение. Говорене истината, изобличаване на греха. Кай се разбира? Защото така от сега съм го приемал. Осолиме по-малко, изобличаваме греха. Или пък нас ни солят, като ни изобличават за нашия грех. Ами тогава ние, за да имаме сол, нашето говорене трябва да бъде сол, не да ласкаеме хора. Истина. Не да ги гаделичкаме. Колко са духовно. Ау, колко е духовно тая сестра. А солта каква е? Солен. Да изобличиш гордостта й. Да може да се спаси душата й. Защото е писано. Не мога, не точно го цитирам, брат Димитър ще помогне. Истински са укорите на оне, който обича. Истински са изобличенията на това, който обича. И лъжливи целувките на оне, който те мрази. Напомнете го това. Тие пастири, които ви целуват и викат, много сте духовни. Не се притесняват, не събудите в ада. Как да не се притесняват? Как да не се притесняваме, като тук пише, огънът им ли угарства, черва е не умира, когато се съблази ръката ти, когато се съблази окото, когато се съблази крака ти, когато те съблази езика ти и така нататък. И хората си мислят, те така, това е, нали? А за да имате сол, трябва да има сол в ето, ще ви кажа, нали, вчера ли гледах това Раши, какъв вежди Рашидов. И направи впечатление. В този човек има сол. Той говори там с водещия и водещия му каза, ама нали ние имаме, вика, свобода на слово. И той вика, имаш ли ти свобода на слово? Той си черви тъй като ти. Имаш ли? Може ли да говориш по телевизията какво си искаш? Можеш ли? И той, еми, ами, нема еми. Каквото ти каза, това ще говориш. Солта каква е още? Какво бълвате по телевизията и какво учите тия младежи и този народ? Кървища! Това му пехаме. Кървища! Морално разложение. Ето е солта. Ама кой друг излезна от опарниците да го каже това? А, добре, добре, вие сте най-добрите водещи, вие сте много добре. Ето е солта. Това е солта. Да може човека да се усоли, за да не се разкапе.
за да не загние. Като си купите сирене и го сложите да го изкиснете, какво сложите отгоре? И малко сол, иначе то ще размие и ще разкисне. Така сме и ние, ако не ни соли Господ, благодаря на Бога за всеко, за всеко негово изобличение. Благодарете му за солта, с която ни усолява. Благодарете му. И търсете такива проповедници, които ви изобличават, защото Святият Дух не ласкае, напомнете ми. Святият Дух не ласкае. Той изобличава за грях, за правда, за съдба. За съдба. Добре, брат Христо, доволен. Значи едното е страданието, другото е изобличението и говорното истина. И мир, когато ние християните нямаме мир помежду си, пак сме християни, защото и Господ заповяда, и мир имайте помежду си. Ами, гневете се, но не съгрешавайте. Какво значи? Гневи се на престъплението, но не греши. И като не грешиш, няма да си загубиш мира. Обаче, кога си губи мира? Когато искаме да наложиме себе си. Когато искаме да наложим нашето мнение. Нали, аз ви казах този път, сънувах сън, че съм някъде в някакъв затвор. Там при такива професори, академици и те си говорят. И аз мисля, че това е ада. И един от тях говори, една дълга маса, масата е празна. Професорите и академиците, масата на Олда Свет им е празна. Зависи какво се говори. Един от те казва, като препочитам живота си, като препрочитам живота си, забелязвам, че винаги, когато съм налагал моето мнение, съм загубил. И в това време а мен ме води баща ми. Аз знам, че баща ми не е толкова голем, той 2 метра и разбирам, че е Бог. И той се обърна към него и каза, фанатик, ето, налага своето мнение, не го интересува друго. Това е така, защото е академик и защото него ще го чуят. Защото един прост ученик може да го изобрече. Нали? Извинайте, че ви задържа. Един академик отива в едно пловдивско училище, разказаха ми ученици, там от гимназия. И почва да им обяснява, че човека е произлезъл от маймуни. Свършва неговия доклад и има ли въпроси. Едно момче от 8 клас дига ръка. Казва, и имам да питам нещо. Другарю академик или господин академик, вярно ли е, че черепа на човека се състои от отделни плоскости, които са свързани като такива зъбни нарези, за да може, когато хирурга прави операция на черепа, да извади една плочка и да прави операция. Вярно е. А вярно ли е, че на маймуните черепите са една кутия? И той вика, ти от кой клас си? На теб как ти име? Това не е важно, господин на академик. Важно е това, вярно ли? Абе, ти от кой клас си? И това не е вярно. И директор в този момент, закривам събранието. Закривам събранието, академик. Той много добре знае, че черепа на маймуната е една кутия. И че черепа на човека се състои от отделни плоскости. Кликнете там в интернет и пишете череп, човешки череп и ще видите, че това дете от 8 клас засрами академика. Така. Засрами го, защото он е застанал на една лъжлива плоскост. Защо? Защото ето, това дете, разбирате ли какво има това дете? Има сол. Има сол. Когато говорите истината, тогава ще имате сол. А когато се съгласи и така, и вака, и с лъжата, и с измамата, е, каква сол тогава?
Добре, брат. Други въпроси има. Стига за днес. Юлия. Да. Няколко свещи така за момент се менаха, като на свещи незапалени. Незапалени свещи. Еми, не гори. Вярата в тях не гори. Има приказки, но не има вяра. Светослав, Светослав Варна. От Варна, Светослав. Един велосипед, срещу мен така виждам, велосипед. Султана. Султана, брат Петре, виждам някаква така допотопна въдица. Пръчка с конец и макара така, фърване някъде. Въдица. И чувам въдица. Еми трябва да се пазим от султана, да не се хванеме на въдица. За сестра Крушка. Крушка, ето. Има надежда. Има надежда. Чувам, има надежда. Кристабела. Едно такова стъкло, ама мръсно и една чистачка така тръгнала да го чисти. Да. Еми, тя вижда нещата малко по друг начин. Чрез природолечението, чрез това, чрез това. Нямаме нищо против природолечението. Искам да запомните това, което чух от устата на Господ Исус Христос. В последно време медицинските групи на окултистите и дановистите ще бъдат употребени от черния Карл. Господи, кой е този черен Карл? Дявола! Дявола ще употребява медицинските групи на окултистите и на дановистите. Такива билки, с инакви билки, само и само. Нямаме нищо против билките, но идете си ги купете от билковия магазин или си ги наберете там на поляната. Но между другото имайте предвид, че тия билки вече са поръсани с изотопи. Те вече са поръсани с изотопи и не са такива, каквито са били преди Чернобил. Преди Чернобил. Аз съм изпил много. Жълтка на тариона. Зимно време си стои там. Обаче сега прочетах, че жълтия кантарион разрушава сърцето. Разрушава сърцето. Трябва да се пие по-малко, по-ред, меки, по-такива мерки. По-такива мерки. Така че имаме жив извор. Извора на живата вода в Библията. И колко пъти брат Димитър Косенова, че изпирам, карам някаква кола, изпирам, защото пътя се стеснява и казвам на пътниците, стойте тук, аз да проверя пътя на там. И като почнах да вървя по пътя на там, той се стеснява, нали, и става колкото вълнат тесен, по-тесен и викам, тук не мога да се минава. И тръгнах нагоре да се изкачам, върва, върва, върва и на около така, едно такова разстояние, 5-6 метра, гледам там брат Димитър на една скала и една къща си направил от стъкло. Какво значи това? Какво значи този сън? Скалата е Господ Исус Христос. Какво говорите? На канарата. Постройте си къща на канарата. Абе, колко пъти ви говоря, бе четете Божието Слово. Ама там една книга да... Абе, четете Божието Слово. Абе, сестро, тия книги, тоя Толстой, Война и мир. Абе, ще ги четеш ли, бе? Нека ти седи Война и мир, нема проблем. Ама, не дайте да тъпчете домовете си с разни книги, които сега се печатат и в които има много хитро завуалирани измами и лъжи. Ето, сестра ми се хванала с една свети Йоан Кълбешки, шанхайски. И брат Илия, свещеника в това, прочетаха и вика, там Исус Христос го няма. Велик чудотворец, свети Йоан Шанхай. Обаче го няма Исус Христос. А книгите на Елена Байкова? И като го няма Исус Христос,
Какво каза свети Йоан Кръщавски? Книга, в която не се пише за Господ, е безбожна книга. Книга, в която не се пише за Господ. Тя е книга на безбожни хора. Добре, продължавай. Полковник, той е единствено хубаво, забравих името му, полковник. Илия ли беше, как беше? Александър Илиев. А, така. Виждам една сабя, брат Петре, гола сабя. Не виждам кой държи, не виждам за жук. Гола сабя е така, стои хоризонтално. Сабя? Да, сабя. Сабя е като на Ботев, дето го рисува, така сабя. Да. Малко изкривено. Но не виждам кой държи и не виждам срещу кой е насочен. Сабя виждам. Ами Господ да го пази, защото той е много смел. И той демонстративно заявява, че е свидетел, когато два тира с червени куфърчета и с пакети, долари и пари са раздали на другарите. Той е бил там и е пазил тировете и го говори на всеослушание. И да ме обесят пред народното събрание, аз съм видял с очите си, че разграбиха България и я раздадоха на тия разбойници. Пакети с долари и с пари. И ми каза няколко имена и средите. Обаче изповеда пред мене, че вярва в Бога, че слуша нашите събрания. Слуша нашите събрания. Не да. Не да, ма коя дена не знам. Не да е в Индия. Виждам една мутика без дръжка и си чудим каква е тази мутика. Бре, обаче ми се мерна мутика, дръжката изгнила и само мутиката. И дръжката изгнила и падна. Мутика без дръжка. Еми няма, тя много е трудно в Индия как ще работи. Не да изповяда, че с мъжа си тя е била в Канада, оженила се за индиец или в Щатите, ако не се лъжа. И изведнъж получава едно съобщение от една банка, че са й препърнали 1 милион долара. И тя отива в банката и казва, аз не имам никакви пари, кисти пари. Ами, еди кой си богаташ, там ти препърнят тия пари. Искат да се срещнете с него. Среща се тя с него и той казва, много те харесвам, кой я е харесал, нали, искам да бъда и приятел, и време на време си видим, как аз имам мъж, аз имам деца. Е, така колкото имаш деца, колкото имаш? Какво като имаш? И тя каза на мъжа си, давай да бягам. Може да е някой мафиот, някакъв. И дойдоха в България и нали, мен ме питах какво да прави, майка ми пита какво да прави, той си замина за Индия. Обаче там, да не ви разказвам какви са им традиции. И тя замина за Индия, там при децата си им има две деца. Ами викам, когато се жени за Индия, трябваше да мислиш. Сега отиви си при мъжа си. Отиви си при мъжа си. И сега, каква е тази мутика? Значи тя иска да работи за Господ, но не е толкова лесно в Индия да се работи. И когато мъжа е Индия. Ами Бог да я на помощ. Амин. Да знае. Други. За твоите роднини. Като почнава да ги изрежеш, да, аз ги изрежи там. Аз си спомних, ти имаше някакъв сън там, откровение, че тук, то си тук, това е обаче след, преди тебе, след вече се отреже някакъв голем клон от това дърво, да, го Господ, като големо дърво, яко. Сега виждам едно такова дърво, така далече, бая, така дърво, обаче не се отрезва клон, а се отрезва така, цялото дърво. Еми, за съжаление, аз сънувах сън, че стоя пред двора на улицата, на двора на дядо ми и там едно е такова гръмадно дърво, 10 души не могат да го и от небето се чува. След твоята смърт това дърво ще бъде отсечено. И аз се препирам и казвам, Господи, това дърво е толкова дебело, че 10 души не могат, с каква резачка ще го отрежеш. И той каза, от корен ще го изкорена.
от корен. Защото всички мои роднини, аз имах 26 братовчеди, сега съм станал и две братовчетки с майка ми, с сестра ми, от рода на баща ми са 9 деца, от 3 деца, правете му сметка, това бяха 26 първи братовчеди и ние сме говорили за Бога и само един или двама се покаяха и аз вярвам, че отида към небето. Защото считаха, че те са обикновено по-големи. А тия, които бяха от рода на майка ми, понеже аз съм по-голем от тях, ми викаха и сега децата им и внуците им, и викат на мене, не дедо Петър, а голем батко. Аз бех голем батко за братовчетите от страна на майка ми. Те ме слушаха. И тия двама души отидаха в небето. Другите, те знаят, ти ли ще ми кажеш, абе, не дей да се тровиш с тази ракия, бе, остави тия цигари. И да умирам, ще пуша. И да умирам, ще пия. Ще пия. Получа инфаркт, спре цигарите, спре алкохола. Е, батенка, сега какво става? Нали нямаше да спре цигарите алкохола? Защо ги спря? Защото ме е страх да не се парализирам. Страх ме да не се парализирам. И както си ходиш там при стадион Дерена, падна на алеята и си отиде. Е така, мой първи братовчед чува и казва, на Пепи му е станало нещо не е добре. Той нещо не е добре. Той нещо не е добре. Присъмва му се, не знам. И понеже не ги знам какво са говорили, какво са правили, благодаря на Бога, за баща ми съм сигурен, че е в небето. За майка ми също. За тия мои родини, дето ги броя, сега ги изброявам. И аз сънувах сън, че отивам да ги търся. Рода им там на село, дали не е останало от тех някой. И къщата закована, едно петно от горело масло или асфалт там пред вратата. И питам съседите. Абе, има ли някой жив от тия мои роднини тук? Измряха. Измряха. Както е писано. Господ ще изтреби всички нечестиви. Какво нечестие са правили моите мили роднини, не мога да ви кажа. Но боли ме, боли ме, но ние знаем, че нас няма да ни чуят. Ето. Наредил съм го списъка, отивам при тя няма тук весела, я заверих там. Първа братовчетка, една година е по-малка от мен, рак на дебелото черво. Повярвай бе, Али, повярвай, Господ е мощен и силен. Не ми говори за Бог. Повярвай бе, Господ, сите и цари бе. Абе, брат ти беше полковник. Полковник беше началник на стопанска милиция. И кръсти децата си. Брат ти, полковника, кръсти децата ти. А ти, твоите деца, не искаш да ги кръстиш. Не искаш да кръстиш децата и те са, децата са големите, са на по 30 години вече. Абе, кръстете се, бе, хора, абе, ще отидете в ада. Не, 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 моля ти се, не вярвам. Кво да правим с тия хора? Да продължавам ли да ги пиша тук? Да ги чета? Ще продължавам. И вие продължавайте за вашите родни. Докато дишат, има надежда. Има надежда. Аз не ги знам да са били наркомани, бандити, кръци, разбойници, трудови хора са, но е това, атеист. Има някаква сила, има някаква сила. Казвай, Панчо. За Николай на тетка, молитва и пост. Просто тая болест, аз също съм имал подобно нещо. Не ми правиха помивки, нищо не помогна. Абсолютно нищо. Само молитва и пост. Така. За Йоанна виждам един ниско летящ малък самолет. Нищо, че лети, смирявай се. Там нема да се разбираш. Господ, да. За Емилия и Христина, които са с шизофрения, виждам един мъж, който свири на акордеон.
Може би тия хора имат нужда от развлечение. Те са затворени като в затвор. Може би, знаете, нали, какво ставаше с Саул, като му свиреше. Нали, той се успокояваше. Може би, но е тук е работа на християните. Изолирани, никой не се интересува от тях, отбягват ги, защото не са добре. От време на време идват тук с баща си или майка си, ту едната, ту другата, защото те не могат. Те не могат и четиримата да дойдат. А тия хора имат нужда от посещение. Също се отнася и за дъщерята на сестра Розалия. Има нужда от млади хора да отидат там да я видят, да поговорят с тях. Обаче предпочитаме да отидем и да пляскаме некъде и да се кълчим, младите. И викат ние, пеем и играем пред Господ. Тодор и Кери, твоите роднини, значи виждам двама войници, които се дуелират с мечове. Не знам, какво ще рече. Ами може би, ние не знаем каква е историята, но той нали, от дете си е вярваш, Тодор. Но може би това момиче не искат да се венчаят, не искат да се женят, искат да се живеят по този начин. И макар, че сега са настроили и сестра ми се е настроила, че важно е кръщенето, а венчавката не е толкова важна. Некъде някой свещеник ти е наговорил, че венчавките били от 18 или 19 век почнали да се венчават. Ами сестро, Исус каза на самарянката, доведи мъжа си, не е мъж. Имаше ли мъж? Ма имаше. Мъж ли беше? Ми не беше. Право каза, че то, дето го водиш, не ти е мъж. Не ти е мъж. Петима мъже си имал и то, дето го водиш, не ти е мъж. Защо не е мъж? И защо Исус отиде в Кана Галилейска? Какво прави там? Какво направи в Кана Галилейска? Да благослови? Некой каза, че се е женил апостол Йоан, че не знам кой е, ама това са човешки работи. Не знаем, но е бил на сватба. Какво значи сватба? Ими там се обричат един на друг, да си вярват, да си помагат. Един мъж за една жена. Добре, казвам. За Димитринка, която е с рак на гениталиите, виждам едно магаре натоварено с багаж. Коя е тя, Дим? Димитринка, с рак на гениталиите. А тя е на Теодора, това момиче, което е незрящо баба му. Казва Димитринка, полна от рак. Много е претоварена сигурно. Тая жена е натоварена и от преумора, може би. Родителите са зарезали децата, незрящите и бабите се грижат за тях. Както Ели тук е за това момиче, Елеонора, как се казва? Елеонора, да. Айде тук, майката е починала. Ама масови явления са, зарезиш и децата и бега в чужбина. И тук кой ще му гледа децата? И после ще кажа, ама Господи, що не ми върви, ама нема да ти върви. Казвай. За брат Колю и семейството му виждам една галопираща конница. Галопираща конница за брат Колю. Конница, сила ще даде Господ на синовете. Амин. За брат Томи. Томислав, да? Да. Виждам го, че държи диригентска палка, сякаш дирижира. Еми то това му е любимото занятие да свири. Така е, да, символа на вярата. Виждам коленичил молещ се човек. И за дрехите, от дрехите излетяха прилепи. Излетяха прилепи. От, да. От дрехите тия дяволи се избягат. Символа на вярата, това молещ човек означава, когато се молите, казвайте символа на вярата. Има сила в този символ на вярата. Разберете го от опит и казвам. Жена във Франция за изцерение на сърцето. Виждам един ръчен часовник, който работи такъв подобен на моя. Значи сърцето е добре.
Работа. Работа. Сърцето работа. Друг има ли? Някой има ли видение, откровение? Ако няма, брат Димитър... Аз съм, понеже обещах на Цветелина, на брат Йордан ми се обади днес, плачеше и се каза, молите се, молете се, кой? Че съм две. Цветелина, къде идва на Йордан, дъщерята на работа, и каза, чувствам се много добре, молете се, плачеше и се... Цветелина, си обещах, тето я е страх да пътува самолет. Да, била може две, каза, бала всичко много добре. Добре, ще помоли за цвете, а аз я молих за тех, за... Мисля, че я споменах. Кирил, не, Йордан. Да, да, споменах. Йордан, жена му и Цветелина от дух на страх. Да, бади ми се за това, добре. А, и едно дете, как се казва това дете? Красимир. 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 Мадевинка и два месеца. За вас, да се молим отделно за вас. За... Добре. И да се помолиме, ако може, ако може, моята сестра Петрич, тя е християнката, този край, обаче ми се обади да се молиме, довери нейния син, един от синовете, тя има четири сина, е болен от туберкулоза в Благоевград. А, пуши, много пуши, Бог веднъж, като се молихме за него, той беше в много тежко състояние, Бог го възстанови, обаче сега от туберкулоза. Еми, защото като ни цари Господ, ние го забравим. А какво трябва да направим? Какво прави Словото Божие, какво казва, когато ни цари Господ? Трябва да му принесеме жертва на хвала. Да дойдем и тук и да кажем, бех болен от рак и Бог ми цари. И затова нещата се провалят. Ето, 10 години Савка Шипкова беше изцерена от рак на белия дроб. Защо не дойде да каже, Бог ми изцери и на 10-та година си зави? Защото като познаха Бога, Бог казва, несмисленото им сърце се отклони и разврати. Изцерена от рак на белия дроб, от Перни. И вместо да дойде, нейната свекърва идва и вика, ами тя стана, вика екстрасенс. Бог е изцерява от рак, за да стане екстрасен. Ами добре, ще се молим за тия хора, за Мария, за тая сестра. Здравей! Как? Здравей! Предния път, като се помолихте, почна да го боли главата и му стана лошо веднага. Боли главата, не? Като се помолихте вие. Да. След молитвата и като отидех му дати, му стана веднага лошо, почна да го боли главата. Да се помолим за Тихомир, за изцеление и спасение, за умствената му недостатъчност. Здрасти. Добре си, ти как? Добре съм, гладен. Гладен си? Отпредно ти не храни майки по тя, ти си 2 метра. Баскет боли си ще ставаш, ти не боли боли? Боли боли. Боли. Господи, чуй желанието на Тихомир. Боли си душе. Враже лукави в името на Исус ти заповядва да напуснеш тялото на Тихомир. Амин. Ван, в името на Исус, напусти тялото му. Господи, моля те, ако има нещо недоразвито в мозъка му физиологическо, възстанови го. Ние вярваме, че по Твоята дума ще станат костите от гробовете, ще се облечат в плът. И кожа, ще се възстановят мозъците, цялата нервна система. И затова те молим сега, ако има увредени мозъчни и нервни клетки в Тихомир, в главата му, възкреси ги, Господи. Възкреси ги, Господи. Моля те, възстанови ума му. Вели се за него. Помилвай го, Господи. Болести духове, в името на Исус ви заповядвам да напуснете духа, душата и тялото на Тихомир. Няма се влачи тяло над него. Исус е умрял за него. Кръвта на Исус е върху него. Разнете се нечестиви. Душа нечисти, в името на Исус напусти тялото му. Отиви там, където Бог ти е определил място. Въправите ли Исус бъде и царе? Амин. Значи на синоптичните карти се показват вихрушките и ураганите с едни бели следи.
Е такава вихрушка виждам на синоптична карта. Ама само се върти или чезна? Не, виждаме, че се движи, ама не е много силна. Не е много голяма вихрушка. Като в площана се молиш крокодили на брега. Крокодили, да. Излезнали. И след това, като каза за клетките там да се възстановят, виждам хиксове. Хикс на различни места. Тук е хикс по-добре. Какво означава това хикс? Какво може да означава? Има някакъв голем хикс. Липси. Някакви липси. Хикс. Липса нещо там. Като се моли за клетките. За клетките. И тук е хикс. Ай, Господ мой, да ги възстанови тези клетки да дойдат. Нещо неизвестно. Хикс е неизвестно, да. Дай ми. Господи, открий тайната да ти помир. Каква е тайната в Неговия живот, да се роди такъв? Откри я, Господи, и разкри тая тайна, над която дявола се крие, над която се върти като вихрушка. Амин. Няма да има причастие. Причастие ви, но и не. Един път, другия месец, че дойдеш на първи, втори, че заповядате, ще имаме причастие. Тогава, така че значи виждаме ни тръби. Тръби на различни стойки, на различна височина, но не виждам дали нещо тече по тръбите. Тръби. Да. Като на, има едни водни паразолки на морето. Да. Ама тия са по-малки тръби, в по-малки диаметър и повече. Така се роди задушиха Господната в прираждането. Целият се роди черен котлен син и мозък остана без кислород в зеницата на съседната кръвта. И се молим и Господ да ги възкреси тия клетки. Амин. Ако не клетки. Сега като се молим, един човек, като разпънат, ама не е Христос, разбираш, като разпънат стои, но някак си кръста, тук където трябва да е отзад, го нямаше тук това. Това нагоре. Това го нямаше, а той беше като разпънат и в, отзад, зад него някаква мътна светлина, като сумрак беше. Сумрак. Да. Нещо, по някакъв начин, да не сте презряли Христос. Кръста. По някакъв начин да каза, абе, Христос, я го има, я го няма. Не, майка ми не вярва, аз вярвам, майка ми не вярва. Ти бе, майка ми там е друго. Баба. То, това са преките, майката, бащата. Е, да, не би да се са изпърваме в кръст, някакви се определи. Не сме. Тя каза, че причастието е хляб и вино, но тя попита дали вярва, че Исус е не само хляб и вино. Господи, молим ти за това, да родиме Мария. Майката родиме, приятел, се занимава с окултизъм. Ние се молим Мария да я балонираш. Амин. Нейната ма. Майка си занимава. Господи, колко са заплетени нещата. И ние те молим, ето, ти като главня от огън я изваждаш. Но ти си умрял за Мария, умрял си и за майка ти, и ще молим да я изобличи съмъхите и да култизаме. А Мария да я бронираш срещу силите на тъмнината, срещу силите на мракобесието. Моля те, бронирай я срещу магиосническите сили, защити му пазия Господа. Смили се за тая душа. Моля те, отстрани от нея атаките на лукави. Подари своя Божествен мир. Ето тя е повярвала. Вярва в те, търси те, моли се. Чуй молитвите и Господи, изпълни я със своя мир, каквото и да прави майки. Отсечи наследственото обременение. Отсечи наследственото обременение. Господи, мили си за да дава. Слава за бъде. Твоите да се оправи. Чувам този род не излиза без пости. Молитва. Значи това нещо, две години се бачи в това нещо. Две години, две години. И преди да стане, сънувам съм, че някакви като мафиоти такива пленяват ме. И аз се опитвам да бягам и с колата и бягам, обаче се отделих на пътя. Така
все едно да се скрие. Да. И там пак ми хванаха и се сътворих, все едно няма да има на това. И две години просто много сме зле, особено от тя. И аз съм зле. Това, молиш се, освобождавате, да речем, до някаква степен, да, за малко и след това като че ли с още, да. Повтарям си го на вярата. Вярваме в един Бог Отец, моето тяло, дух, душа, принадлежат на Господ Исус Христос. Напусти и мраже рукави, махай се от живота. Добре и с тебе. Аз ти добра и си. Красивия. Господи, моля и добра красива. Помилвай го, Боже. Мили се за него. Молиме те и за Мария, и за Красимир, да ги бронираш, да ги пазиш от тия нечестиви духове, които ги атакуват. Ето това е царувал, че ги представят, те си избягали, след това пак ще ги хванат. Ето те са разбрали какво трябва да направят. Мястото им е в църквата. Мястото им е при тебе, е под ножието на кръста. Ти за това умрява Голгота на кръста. Затова беше мъчен и стезаван, за да може Красимир и Мария да бъдат свободни. Освободи ги, Господи, мили се за тях, помилвай ги, слава да бъде ни. Мир и радост дай душите. Амин. Веско, обич. Конник, един конник, черен конник с черен конник. Ами черен конник е анархията и духа на антихриста, може би нещо да сте. Може се и някой стреля към небето с такива светищи патронки, да. И виждаш. Да. Как летят към небето? Красиващи. Еми молитвите отиват към небето, ама вие продължавате. Двамата продължавате за тема. И ти може да продължиш после молитвите. Защото да е много хора. Ти не са различни неща. Усилвахен плътта хен духа. Въпреки че кости, се усилваш спирически. Господи, ти знаеш всичко за брат Веско. Претърпял операции, има проблеми сега, болки. Ние те молим, Господи, да погледнеш на Твоя раб Веско, той вярва в Тебе, надява се на Тебе. Господи, ти живяле и новорождени, и кръщени. Ние те молим, Господи, сега да го помилваш, да го благословиш, да му простиш всички грехове, неправди и закони, които е извършил откакто се помни до днес. Мили се за Него. Цели го и помилвай. Молиме те, премахни болките в духа, душата и тялото му. И цели тялото му. Ако има наследствено обремененост от родители и прародители, отсечи я, Господи. Унищожи я, Господи. И замени я с благословение. Всички болести, нечестиви духове, в името на Отца, Син и Светия Дух ви заповядвам, напуснете духа, душата и тялото на брат Веско. Напуснете дома му, отивайте там, където Бог е било място. За вас, Господи, молим ви за Твоя мир, за сила, за изцеление на духа, душата и тялото. Докосни се с Твоята проводена ръка до Него. Измий го с Твоята кръв, прости му греховете и цели тялото. Благодарим ти, Господи. Амин. Псалом 1 и 22. Стои се газопровод, не знаеш, че се е гръбал преди. И там машина, зато в една тръба, полага там, обаче тръбата, нека да се слага машината, не е много чиста. Ами, водопровод е нещо се прави. Газопровод. Жива вода. Обаче самата тръба вътре трябва да се очисти. Очистването става чрез кръвта на Исус, чрез изповед на греховете. Какво беше още? И чрез наказание. Затова използваш кръвта на Исус, за да не дойдат наказание. Кажи това. В началото едно куче
му дърпа десния крачо на панталон. Едно куче го закапава за панталон и му дърпа. И след това молиме се и виждам кола, на която пак дясната страна, нали? Дясната врата, която е на тая до шофьора човек. Дясната врата се чупи и пак надолу. Добре, че се е чупил. Това са разправили. Имаш ли човек, който да те е захапал нещо и да не си го простил? Ими имам сигурно. Има. Да видя, да. Ама трябва да го простиш. Трябва да. Аз това... Ама трябва от сърце, защото как? Прощавам, Господи, има ти знаеш, аз да съм бил. От сърце, прощаваш от тогава нещата се оправят. А разправи идва от към рода на баща ти нещо. Може. Ама ти я разправи, не се бой, те ще си... Те ще си срежат, няма да. Красимира. Красимир. Момченци. На годинки два месеца. Аз не ги познавам. Добре, айде да се помогне за това детенце. Пирогов, 3 дена е възмите. Той е в Пирогов, една година и половина. Господи, ти знаеш. Да, той знаеш. Всичко знаеш, Господи. Молиме те това детенце. Да го изцериш, да дадеш разбиране, мъдрост, знание и желание на лекарите да спасат това дете. Молим ви за това изгаряне, да не останат много белези по тялото, да няма увреждане, но да бъде възстановено и целено, за да се зарадват родителите. Ако има наследствено обременено со страна на майката или на бащата, прости греховете им, те си човеци, се грешават. Без да си дава сметка, че има последствия от Бога. Моля ти това дете, молим ти това дете, помилвай Красимир и спаси живота му и цари го и възстанови го съвършено. Амин. Значи виждам Библията. Покаяние, Библията. Абе, притеснявам се да кажа това, което сега да разсъждавам, а Бога ли не е. Значи идва ми това нещо в ума, не е чисто. Детето не е чисто. Какво не те? Детето не е чисто. Идва ми в ума, не е чисто. А, те венчани са? Венчани са. Венчани са, но разбрах, че имат проблеми в момента и се развеждат. Не. Венчани са. В момента се развеждат. Какво означава, че се развеждат? Единия е кривнал. И казва апостол Павел, тогава децата ви ще бъдат нечисти. Ето. А и още нещо видях. Една горелка и огън. Горелка и огън излиза. Нали знаеш, брат? Та, горелка така, да. Горелка излиза огън. Ето огън излиза върху децето. За да може да се спестят и двама. Да се опомня. Така си го обясних някакви. Да се опомня. Така казва Господ. Това, което Бог е съчетал, венчани са, и тя обещала пред Бога, ще се грижи до това човек, който в имане, в немане, в болки, в здраве. И сега, вика не ми трябваш. Ти пред Бога си обещала. Ето колко народ се развежда. Ми всички до един, който са обещали, ще отговарят пред Бога. Това е истина. Ема нема, не можем. Един път, като сме се молили повече, е, ще се молим за целия род да не живе. Това казар, и за Кирил казар. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. Продължим нашите размишления. Откровение, глава 12, от 13 стих до 17. И като видя смеете, че биде свален на земята, той почна да преследва жената, която бе родила мъжкото дете, и дадоха се на жената две крила на голям орел, за да отиде на мястото си в пустинята, там, дето я хранеха за време и времена и половин време.
скрита от лицето на змея. А змеят изпусна след жената из устата си вода като река, за да направи да я завлече реката. Но земята помогна на жената, защото земята отвори устата си и погълна реката, която змеят беше изпуснал из устата си. Тогава змеят се разяри против жената, то отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божите заповеди и държат свидетелството за Исус. И змеят се стана на морският пясък. Амин. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш да се събираме в името на Твоя възлюбен Син, да се получаваме от Твоето Слово. И ти се молим, Отче Благи, ти да ръководиш нашите размишления, да ни разкриваш Словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го изпълняваме в нашия живот, за да вършим Твоята воля. Защото Твоето Слово, Твоята воля. Ни ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъплените. Той умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъплени, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе слава и царува до вечни векове. И ти благодарим за всичката твоя благост, милост, за непрестаната грижа, за всичко, което даваш в нашия живот. И ти сега ти се молим, Отче Благи, да благословиш всеки един от нас. Амин. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за да се прослави Господ Исус Христос в нашия живот, за да изявим Твоята любов, Твоята милост и Твоята благост към всички люди, които ожидат Твоето спасение. И ти благодарим, Отче Благи, за Святия Дух, който си изпратил да ни ръководи, наставлява, да растем благодат истина и да се молим да излееш този Дух върху нашия народ, за да осъзнаем своето състояние и да се обърнем към Тебе, да извикваме за помощ, за Твоето спасение, за освобождаване от греховете ни, за да бъдем наследници на вечния живот чрез вяра в Твоят възлюбен Син. Всичко това молим заради Него, Него да бъде слава в веки. Амин. Амин. И змеят биде свален на земята. Небето бе очистено, а змеят беше свален на земята. И не знам, че един от ангелите каза горко на земните жители, защото змеят знае, че му остава малко време. Тоест, онова, което е определено за неговите действия, идва вече краят, защото небето бе очистено от грехът и неговите клевети престанаха, но той дойде на земята. И какво? Да воюва против потомците на жената. Да воюва срещу църквата. Как си представяте вие тази война? Тя става и сега. Тя става от людите, които живеят тази тук на земята. Сатана използва своите приеми за действие. Той иска да съблазним човекът, да го оскърни чрез грехът,
да го отлъчи от Господ Христос. Това значи е убиец и да разруши онова, което Бог върши. Това е неговата цел на земята. И той използва човеците, които е усквернил чрез грехът, Божий ги е съблазнил в този свят, за да не слушат и да не изпълняват Божието Слово. Това е неговата примамка, това е неговата съблазън. Истина ли казва Бог? Вие вярвате ли в Божието Слово? Или се съмнявате в Него? Вярваме. Това е примамката на Него. Истина ли казва Бог? Истина ли казва Бог Словото? Истина ли или не? Истина. Еми това е целта на Сатана. Да отклони нашето доверие в Божието Слово. Това е примамката, която даде на Адам още и Ева. Истина ли казва Бог? И внимавайте какво казва, какво отговори жената. Можем да едем, но да не се докосваме до Него. Да не едем и да не се докосваме. Бог не е казал да не се докосваме. А тя прибави нещо. И тогава какво? Така ли? И значи аз мога да прибавя. И това за мен не е истината. Ето примамката. Сатана цели да примами човека. Да го отклони от истината, която Бог казва в Своето Слово. Каква е същността на Божието Слово? Псалмопевец казва, твоето същността на Словото ти е истина. Това е същността на Божието. То е истина. Защо? Защото е Христос. А Христос е истината. Значи това, което казва Христос, е истина. И много люди са примамени от Сатана, тук те са тук. И тази примамка той ги осквернява. Осквернява ги чрез грехът. И тогава ставаме добри съдове за използване от дявола. И битката става тук. От човеци, които са примамени, които са осквернени. И той иска да отклони човекът от Христос. Как действаха ангелите? Ангелите. Чрез силата на кръвта на Христос и своята изповед. Ти християнин ли си? Да. Изповядваш ли това нещо? Да. Това, което очаква Христос. Християнин ли си или не си? Ама аз съм вика баптист. Християнин ли си? Христос не иска баптисти. Той иска християни. Светът приема баптисти, но не приема християни. Сатана иска да премахне християните. Това е неговата цел. Той иска да ни убие. Това е неговата... Той е убиец. Светът те мрази. Христос казва това нещо. И ти живееш в този свят, който те мрази. Сатана иска да те унищожи. Светът иска да те премахне. Ах, уж Христос очаква да свидетелстваш за Христос. Да свидетелстваш за кръвта, че Той е пролял за грехът на този свят. За грехът на твоя грех. Той е пролял кръвта си. Много християни още не можем да разберем каква е същността на тази кръв, която с Христос проля на Голготският кръст за моите грехове, за твоите. Как става? Не знам. Но става. Кръвта на Сина му ни очиства от всеки грех. И ние това трябва да свидетелстваме. Аз съм християнин, защото Исус е умрал за мен. Христос е умрал на кръста за моите грехове, за моите и за твоите грехове. Това е, което очаква Христос от нас. Да свидетелстваме. Те го победиха чрез своето свидетелство, не чрез друго. Чрез свидетелството, че Исус е Божия Син, умрял за моите грехове и за твоите грехове. Той умрял за греховете на целия свят.
така казва апостол Йоан. Тичи са, ако се греши някой, име ходатай на земя, на небето. Исус Христос. Той е ходатай. И умрял за нашите грехове и за греховете на света. Не само за моите, и за всички. И Христос очаква това свидетелство от нас. Да го казвам, че Исус Христос е Божия Син, умрял на Голготският кръст за греховете на всеки един човек. Те го попитаха чрез слово, твоето свидетелство. А силата за тази победа е кръвта на Господ Исус Христос. Той е платил за всичко. Той е понесъл всичко. Именно това, което Сатана не иска да приеме, че Христос е умрал за греховете на света. И ако ние не свидетелстваме за това нещо, ние сме неуспешни християни. А Сатана слезе да воюва срещу църквата, срещу потомците на жената. Жената е символ на църквата. И Сатана за какво? Почна да гони. Това е смислът. Той иска да унищожи църквата. Излива всички тези невярващи, всички тези покорени от греха, всички тези, които отхвърлят Бога, те са тези, които преследват светиите. Не Сатана не слезе отвън. Той не е... Той действа се между ангелите, но той тук действа чрез човеците, защото борбата е чрез човеците. Какво прави Христос? Какво стана за? Дадоха се орлови крила да се възнесе земята. Христос се грижи за своите свети. Той ги има под твоята десница. Какво каза Христос? Жената отлета. Тя не е тук. Тя е на небесата. И ние сме на небесата. Христос казва това. Когато се връщат тези ученици доволни за това, което Бог е излъчил чрез тях, и те се радваха. Какво им каза Христос? Не се радвайте на това, че ви се покоряват. Защото те се покоряват, защото Господ им дал власт. А се радвайте, имената ви са записани на небесата. Твоето, моето име е там на небесата. Сатана нищо не може да направи там. Той е изгонен от там. А Христос те държи с орлови крила. Ти си там на небесата. А също време воюваш тук. Битката се води тук. На земята. Защо? Христос не използва тази битка. Това е, което трябва да разбереш. Ама защо става така? Ами точно това Бог открива на Йоан. Става, понеже ти си от страна на Христос, ти воюваш срещу Сатана. Той иска да те премахне, но не може да те премахне. Ти си на Христовата страна. Христос те използва да възвърне онова, което Сатана е заграбал чрез грехът. Това е битката, която се води тук. Да се освободи човекът от властта на Сатана чрез грехът, който той го владее. И Сатана държи тези люди в своята власт поради неверието, което е всъдил в техните души. А ние трябва да се борим с това неверие чрез Господ Исус Христос. Това е битката, която се води тук. И тя се продължава. Христос изгражда царството си. Това, което много християни още не могат да разберат,
благовестваше кое царството. То това е неговото царство, което човекът предаде чрез грехът и сега той дойде да си го възвърне. Това е което Бог му казва. Още във втори псалом казва: иска от мене да ти дам людите. Аз казвам, поставих стареци. Бог Отец постави Исус Христос за цар. И ние сме Неговото царство и Той ни използва чрез нас да гради Своето царство. И затова се води тази битка тук. Как може да утешаваш един човек, който е изгубил своят близък, умрял, ако ти не си претърпял това нещо? Как може да го ръбваш? Не можеш. Как може да говориш на един човек, че Господ го лекува, ако теб не те е излекувал, ако ти не си бил болен и не знаеш какво е да би този човек да е болен и какво той претърпява, ако ти не си преминал през това нещо? И Бог допуска, вярваш ли има, ама защо вика, нали вярваш? Ами точно за това го допуска Бог. Зато покаже, че ти си този, който имаш опит. Ти си човекът, който работиш да се възвърне в царството и знаеш какво е претърпял. Аз знам какво е да те бие, защото са мен, са били мене. И го знам какво е да те бие, знам какво е да те убират, защото са твоите. Ама защо става? Еми не знам, аз не знам, Господ знае, но Той иска да си вярен. Имаше една млада жена, тя не е тук вече, лекарка. Заболекарка. От Банско работи между в Рето, между болни, обсебени от опиято. Тя имаше едно дете. Момче, умря. Знаеш колко живе? Само 6 часа. Здраво, нито болно, нито... Излекли. Роди се и само 6 часа и почина. Сега ми е една много чухова дъщеря, вече 6-7 години. И дойде от дома да се молим. Е, как да се молиш? Какво добре? Е, не знам как я се молил, защото след време тя казвала, Чичо Митков беше прав. Господ знае какво трябва да кажеш, ама ти си в тази битка, ти участваш. Бог те използва, допуска много неща в твоя живот, за да преживееш тези неща. И апостол Павел, знаеш какво пише? Утешава ни, за да утешаваме. И как ще утешаваш, ако не си бил утешен от Бога? А как ще бъдеш утешен, ако не си преживявал изпитание? И това е битката, която се води. И ти си войник в това царство на Господа Исус Христос. Исус те използва да придобиваш души, защото ти си мъдър. А мъдрецът казва, че мъдър е онзи, който придобива души. Това е мъдър човек, придобива души. И затова битката, Сатана е тук. Той воюва. Не иска да използва своите поданици. Има един момент на битка, която описва Джон Баньян в своята книга Пътешественикът. И там, когато християн излиза и почва да пътува за небесния град, Аполон го среща. Къде си тръгнал? Тая земя е моя. Ти си мой поданик. Никой цар не иска да си даде поданство. Връщай се. И започва, казва, битката. Как? Чрез словото. Казва, Джон Баньян описва така, че мечът, казва, беше така сраснал с ръката на християн, че вече не се различаваш. Божието Слово е
нашето оръжие, с което ние действаме в този свят. Вярваш ли в него? Да. Това е проблемът на много християни. Ама дали ще стане? Ами щом Бог е казал, че е, значи ще стане. А как ще стане, тя не знам. Той воюва, той знае. Има един много чувствителен момент в книгата. Време разделно. Там е когато синът на Манол, Манол е главният герой, пита баща си, когато става разделението, ни приемат исляма и се спасяват другите и се отрязва главата на дръвника и ни се отклоняват, приемат исляма. И синът на Манол го пита, тате ти е защо отиват там? И знаете ли какво отговаря Манол? Вика, синко, ние сме на една крепост, която защитаваме. На мен е поверено 2 метра. Аз отговарям за тях. За другите не отговарям. Но за тия 2 метра аз отговарям. Има един, казва, който отговаря за цялата. Но аз отговарям за тези 2 метра. Ние отговаряме за тези 2 метра. Те са поверени на теб и на мен. Другото не ме интересува. Тези 2 метра аз трябва да ги защитавам на всяка цена. Как? Със смъртта си. Това е битката, която се води. Оръжието, ние защитаваме вярата си със смъртта си. Те не се боеха, казва, от смъртта. Това е, което Бог иска. Това е поверено на нас. Битката се води и тука. Чрез силата на Божието Слово и нашата изповед, че сме приели онова, което Бог е извършил за нас, чрез вяра в Исус Христос. И така Бог да ни благослови, да бъдем успешни борци за Божието Царство. Амин. Баща наш Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал, за тези истини, които ти ни разкриваш. И сега ти се молим, че Боги, чрез Твоята благодат да ни ръководиш, да стоим твърдо и неотклонно в Твоята истина, да не се отклоняваме нито наляво, нито отдясно, но при всички моменти и дни на живота си да следваме Господ Исус Христос. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.